плъхчето попада в капан. Пет дни след изчезването на богатия чужденец, госпожа Дювал Нобл седеше в 9 часа сутринта до леглото на Естер. Тя плачеше, защото чувствуваше, че е застанала на един от склоновете, водещи към сиромашията. Да имах поне сто лоидора рента. С тези пари, миличка, човек може да се оттегли в някое градче и там да се ожени. Мога да ти ги спечеля, каза Естер. Как? Провикна се госпожа Дювал Нобл. О, много просто. Слушай, ти ще поискаш да се самоубиеш, но хубаво да изиграеш тази комедия. Ще повикаш при себе си ази ударение и ще й предложиш 10 000 франка срещу две черни маниста от много тънко стъкло, в които има отрова, която убива веднага. Ще ми ги донесеш и аз ще ти дам 50 000 франка. А защо ти сама не ги поискаш? запита госпожа Дювал Нобл. Ази ударение няма да ми ги продаде. Да не са за тебе, запита госпожа Дювал Нобл. Може би за теб. Ти, която живееш сред радост и разкош в своя собствена къща и си в навечерието на празненство, за което ще говорят години наред. Която струваш на Нюсен Жан 20 000 франка. Казват, че през февруари ще ядем ягоди, грозде, аспержи, пъпеши в жилището щяло да има цветя за хиляда екю. Какво говориш? Само по стълбата има рози за хиляда екю. Разправят, че туалетът ти струва от 10 000 франка? Да, роклята ми е от брюкселска дантела и делфин, жена му, е побесняла. Искам да бъда като булка. Къде са 10 000 франка? Запита госпожа Дювал Нобл. Това са всичките ми пари, каза Естер, усмихвайки се. Отвори туалетната ми масичка, те са под хартийките за къдрене на коси. Човек, който говори за смърт, не се самоубива, каза госпожа Дювал Нобл. Ако пък е за, престъпление ли? Остави, моля ти се. Довърши Естер мисълта на приятелката си, която се поколеба. Можеш да бъдеш спокойна, не искам никого да убивам. Имах една приятелка, една много щастлива жена, тя почина, ще я последвам. Това е всичко. Колко си глупава, какво искаш, така си бяхме обещали. Остави тази полица други да я протестират, каза приятелката усмихнато. Прави каквото ти казвам и си върви. Чувам, че идва някаква кола. Това е Нюсен Жан, един човек, който ще полудее от щастие. Той ме люби. Защо не обичаме онези, които ни любят? Те правят всичко, за да ни харесат. А, виж, това е историята за Херингата, най-голямата интригантка от всички риби. Защо? Никой никога не е разбрал защо. Хайде, върви си, сърничке моя. Трябва да поискам твоите 50 000 франка. Довиждане! От три дни държането на Естер с барона се бе коренно променило. Маймуната бе станала котка, а котката ставаше жена. Естер изсипваше на този старец цели съкровища от обич, тя бе очарователна. Лишени от хитрост и острота, пълни снежни намеци, думите й убеждаваха тромавия банкер – тя го наричаше Фриц, а той вярваше, че е обичан, горкичкият ми Фриц. Аз много те изпитвах, каза му тя. Измъчих те и ти бе чуден с търпението си, ти ме обичаш и аз ще те възнаградя за любовта ти. Сега вече ми харесваш. Не знам как стана това, но бих те предпочела пред някой младеж. Може би това се дължи на опита. В края на краищата човек разбира, че любовната наслада обогатява душата и че да си обичан заради нея или заради парите е еднакво ласкателно. Освен това, младите мъже са прекалено големи егоисти. Те мислят повече за себе си, а не за нас. А ти? Ти мислиш само за мен. Аз съм целият ти живот. Затова не искам вече нищо да ми даваш. Искам да ти докажа колко съм безкорисна. Аз не съм фитал нищо, отвърна очарован баронът. Мислята там утре 30 хиляди франка рента. Тофа е моят сватпен потарък. Естер целуна така мило нюсен Жан, че той пребледня, без да е вземал хапчета. О, каза тя, да не мислите, че съм такава заради вашите 30 000 франка. То е, защото сега те обичам, дебелички ми Фредерик. Ах, Боже мой, сащо ме изпитвахте. Аз щях да пъта толкова щастлив преди три месеца. Рентата с три или с пет на сто е сърнички моя. Запита Естер, като ровеше в косите на Нюсен Жан, и ги подреждаше, както и хрумне. САС ТРИ, аз имах зумите, и така баронът носеше тази сутрин документ, че рентата е вписана в регистъра на Държавното съкровище. Той бе дошъл да обядва с милото си момиченце и да получи нарежданията му за утре, прочутата събота, големия ден. Вижте, малка моя шеничке, моя единствена шеничка, каза радостно байкерът със светнало от щастие лице ето с какво ще плащате вашите томашни разходи, докато сте жива. Без никак да се вълнува, Естер взе документа, сгъна го и го сложи в туалетната си масичка. Сега си вече много доволен. Ти, чудовище в света на неправдите, задето приемам нещо от теб, каза тя и потупа Нюсен Жан по бузата. Вече не мога да ти казвам истината в очите, защото деля с теб плодовете от така наречените ти дела. Това моето момче не е подарък, това е възстановяване. Хайде, не ме гледай, като че ли си на борсата. Знаеш, че те обичам. Хупафата ми ездър, моя ангел на любовта. Не ми кофорете в ече така. Злушайте. Все етно би ми било целият свят да ме все ме са луд. Само фа в вашите очите съм почтен човек. И ставам все повече почтен, каза банкерът. Такъв е и моят план, отговори Естер. Затова няма вече да ти казвам нищо, което да те огорчава, мое миличко слонче, защото си станал невинен като дете. Ах ти, тлъсти престъпнико, ти никога не си бил невинен. И трябваше наистина невинността от момента на раждането ти да излезе най-после на повърхността. Но тя е била заровена тъй дълбоко, че се показа чак след 63-та си година. И той измъкната с куките на любовта. Случва се такова нещо при престарелите мъже. Затова те и обикнах. Ти си млад, много си млад. Само аз ще познавам тоя нов Фредерик. Единствена аз, защото ти и на 15 години си бил банкер. В училище сигурно си давал на другарите си стъклени топчета при условие за едно да ти върнат две. Той се смееше и като видя това, тя скочи на коленете му. Добре, прави каквото искаш. О, Боже мой! Граби хората, карай и аз ще ти помогна. Хората не заслужават да ги обичаш. Наполеон ги е избивал като мухи. Какво от това на тебе ли ще плащат французите или на държавата данъци? Човек не се люби с бюджета и бога ми. Слушай, аз размислих, ти си прав. Стрижи тези овце, то си е писано в Евангелието, според Беранже. Целунете вашата ездер. Ах, я кажи, нали ще дадеш на бедната вал, Нобл, всичките мебели от жилището на улица Тедбо, освен това утре ще й предложиш 50 000 франка. Виждаш ли, котачето ми, това ще те представи добре. Ти уби Алекс, хората започват да крещят по дирети. Такава щедрост ще изглежда вавилоновска и всички жени ще заговорят за теб. О, ти единствен в цял Париж, ще си великодушен, благороден, а светът е направен така, че Алекс ще бъде забравен. В края на краищата това ще бъдат пари, вложени, за да те уважават. Ти си права, Ангелчето ми, ти поснафаш с фета, отговори той. Ти ще батеш мой съфетник. Виждаш ли как мисля за сделките на моя мъж, за уважението към него, за честа му? Продължи тя. Хайде върви, върви ми донеси 50 000 франка. Тя искаше да се отърве от господин Нюсенжан, за да повика един борсов агент и още същата вечер да продаде на борсата рентата си. А сащо фетнага? Запита той. Божичко, котенцето ми, нали трябва да ги поднесеш в кутийка, подплатена с сатен, и да сложиш вътре едно ветрило. Ще й кажеш, ето, госпожо, това ветрело, което, надявам се, ще ви направи удоволствие. Хората те мислят за някакъв тюркаре, а ти ще се представиш като божон. прекрасно, прекрасно, извика Нюсенжан. Жан. Сека ще стана и остроумен. Та, аз ще повторя вашето ми. Когато най-после Естер седна, уморена от усилията, които правеше, за да играе ролята си, при нея влезе Йороп. Госпожо, каза тя, дошъл е един човек от Кея Малъке, пратил го е Селестен, камериерът на господин Люсиен. Да влезе, не, аз ще отида в предверието. Той носи писмо от Селестен за госпожата. Естер се втурна в предверието, погледна към пратеника и видя един човек за поръчки в пълния смисъл на думата. Кажи му да слезе, каза тя със слаб глас след прочитането на писмото и се отпусна на един стол. После добави на ухото на Йороп. Люсиен иска да се самоубие. Покажи му и писмото. Карло Серера, който продължаваше да се облича като търговски пътник, слезе веднага. Намирайки в предверието чужд човек, погледът му на часа се насочи към него. Ти ми каза, че нямало никой, каза той на ухото на Йороп. От прекалена предпазливост – той веднага мина в салона, но преди това успя да разгледа хубаво пратеника. Тромп Ла Мор не знаеше, че от известно време прочутият началник на службата за обществена безопасност, който някога го бе арестувал в дома в Оке, имаше съперник, когато сочеха като възможен негов заместник. Той именно бе изпратен тук. Вие сте прав, каза мнимият човек за поръчки на Контансон, който го чакаше на улицата. Човекът, когато ми описахте, е в тази къща. Той обаче не е испанец и главата си залагам, ако под това расо не се крие наш дивеч. Той е толкова свещеник, колкото и испанец, отвърна Контансон. Сигурен съм, отвърна агентът от Бригадата за обществена безопасност. Ох, да можехме да излезем прави, каза Контансон. Наистина Люсиен не се бе обаждал два дни и те се бяха възползвали от неговото отсъствие, за да поставят тази клопка но той дойде при Естер още същата вечер и безпокойството й се разсея. Сбугуване. На другия ден, в часа, когато излязлата от банята, кортизанка отново си лягаше, пристигна приятелката й. Двата бисера са у мене, каза Вал Нобл. Я да видя, отвърна Естер, повдигна се и опря красивия си лакът на украсената с дантели възглавница. Госпожа Дювал Нобл подаде на приятелката си нещо прилично на две черни зърна, френско грозде. Баронът бе подарил на Естер две хръдки от някаква прочута порода, която един ден ще вземе името на великия поет, който на времето ги бе въвел на мода. Ето защо, горда, че ги притежава, кортизанката бе запазила имената на прадедите им, Ромео и Жулиета. Не е нужно да казваме колко бяха мили, бели и изящни тези животни, чието нрави имаха нещо от английската сдържаност, и колко подхождаха на жилището на Естер. Тя повика Ромео, и Ромео изтича с гъвкавите си, тънки и толкова устойчиви и силни крака, че бихте ги взели за стоманени пръчки. Той погледна господарката си. За да привлече вниманието му, тя направи движение, като че ли му хвърля едно от двете маниста. Името му го обрича на такава смърт. Каза Естер и хвърли манистото, което Ромео разчупи с зъби. Кучето не издаде никакъв звук само се завъртя и падна мъртво. Това стана, преди още Естер да довърши прощалната си фраза. Ах, Божичко! Извика госпожа Дювал Нобл. Ти си свайтон. Отнеси животното, каза Естер. Тук смъртта му ще предизвика скандал. Аз съм ти го дала. А ти си го загубила. Така кажи на всички. Побързай, тази вечер ще получиш 50 000 хиляди франка. Това бе казано така спокойно и с толкова съвършена кортизанска безчувственост, че госпожа Дювал много възкликна. Ти наистина си нашата кралица. Ела рано тази вечер и гледай да си хубава. В пет часа вечерта Естер се нагласи като булка. Тя облече дантелената рокля върху бяла сатенена фуста, сложи бял колан и обувки от бял сатен, а на красивите си рамене шал с бяла бродерия. В косите си втъкна бели естествени камели като на млада девойка. На врата имаше перлена огърлица за 30 000 франка. Подарък от Нюсен Жан. Макар че бе готова още в 6 часа, тя забрани да влизат при нея, дори и Нюсен Жан. Само Йоруб знаеше, че в спалнята й ще дойде Люсиен. Той пристигна в 7 часа и Йоруб намери начин да го въведе при госпожата, без никой да разбере. Като я видя, Люсиен си каза, защо ли не отида да живея с нея в Рюбампре, далеч от всички? И никога да не се върна в Париж. Получил съм вече предварително пет години от живота й, а това скъпо същество е от хората, които остават верни на себе си. А и къде бих могъл да намеря такова съвършенство? Приятелю, вие бяхте като бог за мене, благословете ме, каза Естер и коленичи на една възглавничка пред Люсиен. Люсиен поиска да я вдигне и да я целуне с думите: Каква е тази шега, скъпа моя любов? Той понечи да я прегърне през кръста, но тя се изтръгна с движение, изобразяващо почтителност и ужас. «Не съм достойна вече за теб, скъпи Люсиен», каза тя и от очите й рукнаха сълзи. «Умолявам те, дай ми благословията си и ми се закълни, че ще направиш дарение за две легла в болницата. Няма нужда от молитви в църквата. Бог ще ми прости само ако аз му се помоля. Прекалено много те обичах, скъпи мой. Кажи ми сега, че си бил щастлив с мене» и че ще мислиш понякога за мен, кажи. Люсиен долови толкова тържествена откровеност у Естер, че застана замислен. Ти искаш да се самоубиеш, каза той най-после с глас, проникнат от дълбок размисъл. Не, скъпи мой, но днес умира чистата, целомъдрена и любеща жена, която ти принадлежа. И аз много се боя да не умра от мъка. Горкото дете! А, чакай! От два дена правя големи усилия, и най-после успях да се свържа с Клотилт, каза Люсиен. Отново Клотилт, рече Естер на ярост. Да, продължи той, писахме си. Тя заминава във вторник сутринта, но във Фонтенбло, по пътя за Италия, ще се срещнем с нея. Ах, така, но какви жени търсите всички вие за съпруги? Плоски като дъски ли, извика горката Естер. Ако имах 7 или 8 милиона, щеше ли да се ожениш за мене? Какво дете си ти? Точно щях да ти кажа, че ако всичко бе свършено за мене, не бих искал друга жена освен теб. Естер наведе глава, за да не види той побледнялото и лице и сълзите, които избърса. Обичаш ли ме? Запита тя, загледана в Люсиен с дълбока болка. Добре, давам ти благословията си. Гледай да не се изложиш, мини през тайната вратичка и се дръж, като че ли си влязал отвън, направо в салона. Целуни ме по челото, добави тя. После прегърна Люсиен, притисна го страстно до сърцето си и му каза «Излез, излез, иначе ще продължа да живея». Когато умиращата се появи в салона, понесе се вик на възторг. Очите на Естер отразяваха безкрайността, в която, щом ги погледне, човешката душа пропада. Камелите изпъкваха още по-ярко в синкаво черната прекрасна коса. С една дума, тази самоотвержена девойка постигна желанието си тя нямаше съперници. Появи се като образ на необоздан разкош сред неговите творения. Тя блестеше с остроумието си. Нареди да поднесат вечерята с държаната и спокойна властност на Абнек по време на концерти в консерваторията, където най-добрите европейски музиканти достигат най-високо съвършенство, изпълнявайки Моцарт и Бетховен. Забелязваше обаче с ужас, че Нюсен Жан яде малко, не пие и се държи като стопанин на този дом. В полунощ никой не беше на себе си. Изпочупиха чашите, за да не се употребяват повече. Две завеси от пекинска тъкан бяха скъсани. За пръв път в живота си Биксио се напи. Никой не можеше да се задържи прав. И тъй като жените бяха изпозаспали по диваните, сатрапезниците не можеха да осъществят предварително намислената от тях, шега да заведат Естер и Нюсен Жан в спалнята, наредени в две редици с свещници в ръка и сарията Блона, Сера от Севилският браснар. Само Нюсенжан предложи ръката си на Естер. Макар и Пиян, Биксио, който ги видя, има все пак сили да каже като Риварол по повод последната женитба на Херцог Дюришелю, би трябвало да се предупреди префектът на полицията. Тук ще се извърши злодеяние. Подигравчията мислеше, че се шегува, а излезе пророк. Жалбите на Нюсенжан Господин Дю Нюсенжан се появи в дома си чак, в понеделник към обед. В един часа обаче неговият борсов агент му съобщи, че госпожица Естер Ван Гопсек наредила да се продаде документът за рентата от 30 000 франка още в петък и че преди малко е получила парите. Обаче господин Барон, каза той, точно когато говорех за това прехвърляне, при мене дойде първият писар на адвоката Дервил и като видя истинското име на госпожица Естер, ми каза, че тя получила наследство от 7 милиона. Хайте те, да! изглежда, че е единствена наследница на стария лихвар Гопсек. Дървил ще направи справка. Ако майката на вашата любовница е прелесната холандка, тя е наследницата. Снам, каза банкерът. Тя ми разкаса шифота си. Аз ще пиша твето ми на Терфил. Баронът седна на бюрото си, написа една бележка до Дервил и я изпрати по един от прислужниците си. След това към три часа, навръщане от борсата, се отби при Естер госпожата забрани да я будят под какъвто и да било предлог, тя си е легнала и спи. Ах, по тяфолите, викна банкерът. И роб, тя немата се сърти, като разпере, че е станала страшно поката. Назлетила е сетем милиона. Здарият копсек е умрял и оставил те с милиона, а твоята господарка е негова единствена на назледница, сащото майка я е пила блеменница на този копсек, който също е набрафил и съвещание. Аз не можал да предполагам, че такав милионер мушал, то да остави ездер в мисерия. Тогава с царството ви е вече свършено, стари палячо. Отвърна Йороп и загледа барона с дързост, достойна за някоя от прислужниците, героини на Молиер. У-у, стар елзаски гарван. Тя ви обича горе-долу колкото може да се обича чумата. Боже, Господи! Милиони! ами че тя може да се омъжи за любовника си. Ах, колко ще бъде доволна! Прюденс Сървиен остави барона буквално, като поразен от гръм, и отиде да съобщи на господарката си, тя първа, за промяната в живота й. Пиян от свръх човешки любовни наслади и вярващ в щастието, старецът получи студен душ, точно когато стигаше до върховния момент в пламенността си. Тя ме е мамила. Възкликна той на сълзен. Тя ме мамила. О, Ездер! О, шифот мой! Колко сам клупав! Цъфтат ли те с цветя са стари хора? Аз мога да купя всичко, но не и младостта. Ах, поше мой! Какво та брафя? Какво ще здане са с мен? Тя е брафа, та си шестока и роб. Покатата ездер ми се изплъсва, та всемата се бия ли? Какво е шифотът без божествения пламак, който аз вкусил? Поше мой! И рисът свали изкуствения кичур коси, който от три месеца слагаше на посивелите си коси. Един пропизителен писък на Йороп обаче го разтърси цял. Нещастният банкер стана и тръгна пиян от чашата на разочарованието, която току-що бе изпил, защото нищо не опиянява така, както виното на нещастието. Още от вратата на спалнята той видя Естер вкочанена в леглото, посиняла от отровата, мъртва. Той отиде до леглото и падна на колене. Ти излезе права и тя ми го каса аз я убил. Пакар, ази ударение, цялата къща се събра. За тях това бе зрелище, изненада, но не им вдъхваше мъка. Някои недоумяваха. Баронът се превърна отново в банкер. У него се появи някакво съмнение и той има неблагоразумието да запита къде са 750 хиляди франка от продажбата на рентата. Тогава пакар, Азиударение и Юроп се спогледаха така особено, че господин Дюньюсен Жан излезе веднага, смятайки, че е извършен грабеж с убийство. Юроп, която съгледа някакъв четвъртит пакет под възглавницата на господарката си и се сети, че това са банкноти, започна, както каза тя, да подрежда мъртвата. Върви да предупредиш господина ази ударение, да умре, преди да узнае, че притежава 7 милиона. Гопсек бил войчо на покойната госпожа, извика тя. Маневрата на Йороп без хваната от пекар. що мази ударение си обърна гърба, Йороп разпечата пакета, на който бедната кортизанка бе написала. Да се предаде на господин Люсиен Дюрю Бампре. 750 банкноти по 1000 франка блеснаха пред очите на Прюданс Сервиен, която извика «Сега можем да станем почтени и щастливи до края на живота си». Пекар не отговори, Природата му на крадец бе по-силна от привързаността му към Тромп Ламор. Дюрю е мъртъв, каза той и взе парите. Аз още съм здрав и силен. Да се разкараме двамата, като си разделим парите, за да не слагаме всичките яйца в една кошница и да се оженим. Но къде да се скрием?, запита Юроп. В Париж отвърна Пакар. Приудънс и Пакар излязоха веднага с бързината на почтени хора, станали крадци. Намери някакво писмо от Естер, Миличка, докато напиша едно завещание, както му е редът, каза Тромп, Ла Мор, още при първите думи на Малайката. После ще занесеш на Жирар черновата на завещанието заедно с писмото. Само, че да побърза. Трябва да пъхнем завещанието под възглавницата на Естер, преди да запечатат тук всичко. Той написа следното завещание. Тъй като не съм обичала никога друг мъж, освен господин Люсиен Шардон Дюрюбампре и съм решила да сложа край на живота си по-скоро, отколкото да потъна в порока и в безпътността, откъдето той ме извади, давам и завещавам на споменатия Люсиен Шардон, дюрюбам да пре всичко, което притежавам в деня на смъртта си, при условие да уреди една панихида за мен в църквата Сен Рок за упокой на душата на онази, която му отдаде всичко, дори последната си мисъл. Естер Гопсек, съвсем в нейния стил е, каза си Тромп Ламор в 7 часа вечерта, готовото и е подпечатано завещание бе сложено от тази ударение под главата на Естер. Жак, каза тя, изкачвайки стремително стълбата. Полицията дойде точно като излизах от стаята й. Искаш да кажеш, мировият съдия? Не, синко. Мировият съдия беше там. Но заедно са стражари. Прокурорът и следователят също са тук, а вратите са завардени. Тази смърт много бързо вдигна шум. Забеляза колен. Я, гледай, Йороп, и пакар не се вестяват, страх ме е, че са отмъкнали 750-те 000 франка, каза Ази ударение. Ах, мошениците! Забеляза тромп Ламор. С измамата си, те ни погубват. Отмъщението на Корантен започва. Човешкото и паришкото правосъдие, т.е. най-недоверчивото, най изобретателното най-способното и най-осведоменото от всички правосъдия, което дори е прекалено изобретателно тъй като тълкува ежеминутно закона. Слагаше най Сетне ръка върху проводниците на тази отвратителна интрига, като видя, че е действувала отрова и не намери 750-те хиляди франка, барон Дюньо Сенжан сметна, че едно от противните немо е лица, пакар или Йороп, е виновно за престъплението. В първия си порив на ярост, той се втурна към полицейската префектура. Това бе камбанен звън, който събра всички подведомствени на Корантен, цялата префектура – Прокуратурата, полицейските комисари, мировия съдия, следователя. Всичко бе вдигнато на крак. В 9 часа вечерта трима лекари присъствуваха на отопсията на нещастната Естер и разследванията започнаха. Предупредено тази ударение Тромп Ла Морва скликна. Те не знаят, че съм тук, мога да се укрия. Той се провря през прозореца на таванската стаичка и се изправи с невероятна пъргавина на покрива. Откъдето започна да проучва околността с хладнокръвието на работник, който поправя покривите. Добре, каза си той, като видя, че след пет къщи е улица Прованс. Ето една градина, бягството ми е в кърпа вързано. Няма на къде да мърдаш, Тромп Ламор. Отговори му излезлият иззад един комин Контансон. Ще обясниш на господин Камюзо, каква служба си смятал да отслужиш по покривите, но най-вече защо се канеше да бягаш. Имам врагове в Испания каза Карло Ерера. Да отидем тогава през таванската стая в Испания, каза му Контансон. Нимият испанец даде вид, че се подчинява, но като се опря на прозореца, улови Контансон и го хвърли с такава сила, че шпионинът падна сред поточето на улица Сен-Жорж. Контансон умря на полето на честа. Жак Колен се прибра спокойно в мансардата, където си легна. Дай ми нещо, от което да се разболея тежко, без да ме убиеш, каза той на ази ударение защото трябва да съм в агония, така че да не мога нищо да отговоря на любопитните. Не се бой, аз съм духовно лице, току-що се отървах, и то съвсем естествено от един от уния, които могат да ме разобличат. В 7 часа предната вечер Люсиен бе тръгнал с кабриолета си и с паспорт, получен сутринта, за Фонтенбло, където преспа в последната странно приемница от към град Немур. Към 6 часа сутринта на следния ден той отиде сам и пеш в гората, където вървя до Бурон. Тук е, каза си той, и седна на една скала, откъдето се разкриваше красивата гледка на Бурон. Онова съдбоносно място, на което две вечери преди да абдикира, Наполеон бе смятал да направи още едно изполинско усилие. При настъпването на деня, той чу тропот на пътническа кола и видя, че минава една бричка, в която бяха прислугата на младата херцогиня Дюлюнонкур Шолио, и камериерката на Клотилд, Дюгран Лио. Ето ги, каза си Люсиен, хайде да изиграем добре тази комедия и съм спасен. Ще стана зет на херцога мимо волята му. Един час по-късно, каляската с двете жени издаде лесно разпознаваемия тропот на елегантна пътническа кола. Дамите бяха поискали при склона до борон каляската да забави хода си и камериерът, който стоеше изправен отзад, нареди да спрат колата. Точно тогава се приближи Люсиен. Клотилт, извика той и почука на стъклото. Не, мила, каза младата херцогиня на приятелката си. Той няма да се качва в колата и няма да оставаме сами с него. Съгласна съм да имате още един, последен разговор с него, но това ще стане по пътя, където ще повървим пеш с батист след нас. Денят е хубав, ние сме облечени добре и на ние страх от студа. Колата ще върви подирени двете жени слязоха. Батист, каза младата херцогиня. Кочияшът ще кара съвсем бавно. Искаме да вървим малко и вие ще ни придружите. Мадлен Дюморсов улови Клотилд под ръка и позволи на Люсиен да я заговори. Така те повървяха заедно до селцето Грес. Часът бе 8. Там Клотилд се сбогува с Люсиен. И така, приятелю, завърши тя с достоинство този дълъг разговор аз няма да се омъжа за друг човек, освен за вас. Предпочитам да вярвам на вас вместо на другите, на баща ми, на майка ми. Не може да се даде по-силно доказателство за привързаност, нали? А сега гледайте да разсеете съдбоносните предубеждения, които тежат над вас. В този миг се чу тропот от много коне и за голямо очудване на двете жени, групичката им бе заобиколена от стражари. Какво искате? Запита Люсиен с дързостта на светски човек. Вие ли сте господин Люсиен Шардон Дюрюбампре? Запита прокурорът от Фонтенбло. Да, тази вечер ще преспите в затвора, каза той. Имам заповед за арестуването ви. Кои са тези жени? Викна началникът на жандармите. Ах да, извинете, госпожи, но покажете паспортите си. Защото според нарежданията, които съм получил, господин Люсиен има връзка с жени, способни да вие вземате херцогиня Дюлюнункур Шолио за проститутка, каза Мадлен, като хвърли царствен поглед към прокурора. Доста сте хубава за тая работа, отвърна хитроумно съдебният служител. Батист, покажете паспортите ни, отвърна младата херцогиня усмихнато. А в какво престъпление е обвинен господинът? Запита Клотилт, която херцогинята се мъчеше да отведе в колата. Съучастничество в кражба и убийство, отговори началникът на жандармите. Батист положи припадналата госпожица Дюгран Лио в колата. В полунощ Люсиен влезе в затвора Ла Форс, намиращ се между улиците Паен и Бале. Поставиха го в изолирана килия. Там доведоха веднага след арестуването му и абат Карло Серера. Трета част. Накъде водят лошите пътища? Затворническата кола. В 16 часа на другия ден две коли, наричани от народа образнокошници за салата, излязоха с пълна скорост от Лафорс в посока към Ла в съдебната палата. Малко са хората по улиците на Париж, които да не са срещали този пътуващ затвор. Макар, че повечето книги се пишат най-вече за парижаните, чужденците сигурно ще останат доволни, ако намерят тук описание на страхотната кола на нашето наказателно право. Кой знае, може би руската, немската, австрийската полиция или пък съдопроизводството на страните където няма кошници за салата, ще се получат от нас, така че въвеждането на подобен род превоз в други страни несъмнено ще бъде благодеяние за затворниците. Тази грозна жълта кола е на две колела, обкована е с ламарина и е с две отделения. Отпред има облечена с кожа седалка, над която стърчи един навес. Това е свободната част на затворническата кола, тя е предназначена за съдебния служител и за стражаря здрава решетка от преплетени железни пръчки, прегражда по цялата ширина и височина тази част от второто отделение на своеобразния кабриолет. Вътре има две дървени скамейки, поставени както в омнибусите от страни, на които седят затворниците. Качват ги по едно стъпало през вратата без прозорец в задната част на колата. Прозвището Кошница за салата идва оттам, че тъй като първоначално колата е била от всички страни с решетки, затворниците са били разтърсвани вътре като салати в кошница. За по-голяма сигурност в случай на происшествие, особено ако колата превозва осъдени на смърт към мястото на последното им изпитание, зад нея върви конен полицай. Така бягството е невъзможно. Обкованата сламарина, кола, не се поддава на никакво острие. Старателно претърсвани в момента на арестуването или на постъпването им в затвора, Затворниците имат в себе си най-много пружини от часовник, които могат да прережат пречките на прозорците, но са безполезни при гладки повърхности. Ето защо, усъвършенствуваната от гениалността на парижската полиция, кошница за салата стана в края на краищата образец на затворническа кола за превоз на каторжници, като замести отвратителната каруца. Срам за предходните цивилизации, независимо от това че се прочу с Манон Леско. С тази затворническа кола превозват преди всичко подследствените от различните затвори на столицата в съдебната палата на разпит при съдия следователя. На затворнически жаргон това значи да отидеш на обучение. С колата се превозват освен това от същите затвори до съдебната палата подлежащи на изправителен съд. После, ако става дума според съдебната терминология за големи криминални престъпници, привеждат ги от затвора в консиержри, дом на Темида за департамента Сена. Най-сетне осъдените на смърт биват отвеждани също в кошници за салата от Бисетр до заставата Сен-Жак. Място, определено за смъртни наказания. От юлската революция на сам, благодарение на човеколюбците, тия нещастници не са подлагани вече на по-раншното изтезание да преминават пътя от консьержри до площад Греф-Каруца, Съвсем подобна на каруците, с които си служат търговците на дърва. Днес такава каруца се използва само за превозване на осъдени до ешафода. Без това обяснение не биха могли да бъдат разбрани думите, казани от един известен осъден на смърт на съучастника му, когато се качвал в затворническата кола. Сега тая работа се върши от коне. Невъзможно е да отидеш на смърт с по-големи удобства от начина по който това става в Париж. Двамата арестувани. В този момент. Двете рано излезли затворнически коли превозваха по изключение по-отделно само двама обвиняеми от затвора La Force в консиержри. Девет десети от читателите и девет десети от последната десета сигурно не познават съществените отлики между думите «подследствен», «подсъдим», «обвиняем», «задържан», затвор за арестувани, затвор за осъдени. Ето защо по всяка вероятност всички ще останат очудени, като разберат, че става дума за нашето наказателно право, на което след малко ще бъде направено ясно и сбито изложение, не само за да научат нещо, но и за да стане по-ясна развръзката на нашето повествование. Впрочем, любопитството ще бъде и без това доста възбудено, като стане ясно, че в първата затворническа кола се намираше Жак Колен, а във втората – Люсиен – който за няколко часа слезе от обществените висини в мрака на тъмницата. Поведението на двамата съучастници бе показателно. Люсиен Пре се криеше от погледите, които минувачите хвърляха към решетката на зловещата и съдбоносна кола, докато тя се спускаше от улица Сент-Антуан към Кейовете по улица Мартроа през аркадата Сен-Жан, под която тогава се минаваше, за да се пресече площадът пред кметството. Днес тази аркада е вход за жилището на префекта на департамента Сена в просторната сграда на общината. Дръзкият каторжник обаче бе залепил лице до решетката на своята кола между съдебния служител и полицая, които разговаряха, тъй като бяха сигурни в кошницата за салата. Юлските дни на 1830 година с разразилата се страхотна буря така заглушиха събитията, станали преди това интересът към политиката погълна до толкова Франция през шесте последни месеца, че днес никой не си спомня или едва си упомня за онези лични, съдебни и финансови катастрофи, колкото и необикновени да са били те, които съставляват ежегодната храна за любопитството на парижаните и които не липсваха през шесте първи месеца на тази година. Необходимо е следователно да се отбележи колко много бе развълнуван Париж, макар и за кратко, от новината за арестуването на някакъв испански свещеник в дома на една кортизанка, както и за арестуването на елегантния Люсиен Дюрюбампре, годеник на госпожица Дюгранлио, задържан на шосето за Италия, в село Грес, и двамата са свещеника, обвинени в преднамерено убийство, от което може ли да спечелят 7 милиона. Защото скандалът от този процес надмина за няколко дена необикновения интерес към последните избори, при Шарл X Римско. Това наказателно дело се дължеше от части най-напред на тъжбата, подадена от барон Дюню Жан, После Люсиен, чието назначаване за частен секретар на първия министр предстоеше, занимаваше най-висшите кръгове на парижкото общество. В парижките салони не един младеж си спомни, че е завиждал на Люсиен, когато на него именно се бе спряло вниманието на хубавата херцогиня Дюмо Фриньос. А всички жени знаеха, че по онова време от него се интересуваше госпожа Диосеризи, съпруга на един от първите държавни мъже. Накрая, красотата на жертвата беше широко известна в различните светове, съставляващи парижкото общество. В светските среди, в финансовите кръгове, в света на кортизанките, сред младежите, в литературните среди. Ето защо от два дни Париж говореше за арестуването на тези двама души. Следователят, господин Камюзо, на когото бе поверено това дело, видя в него възможност да напредне, за да процедира с цялата възможна бързина, той бе наредил, щом доведат Люсиен Дюрюбампре от Фонтенбло, двамата подследствени да бъдат преведени от Ла в консьержери а тъй като Абат Карлос и Люсиен бяха прекарали първият само 12 часа, а вторият само половината на нощта в Ла Форс, излишно ще бъде да описваме този затвор, който от тогава е напълно преустроен. Колкото до особеностите, свързани с постъпването в него, все едно би било да повтаряме това, което щеше да стане в консуержри. Довеждаме наказателното право до знанието на обществото. Преди да навлезем обаче в страшната драма на едно наказателно следствие, наложително е, както вече казахме, да изясним нормалния ход на този процес. Първо, различните му фази ще бъдат разбрани по-добре и във Франция, и в чужбина. Второ, онези, които не ги знаят, ще оценят организацията на наказателното право така както са го замислили законодателите по времето на Наполеон. Това е още по-важно и поради обстоятелството, че днес голямото и хубаво дело е заплашено от разрушение поради така наречената изправителна система. Извършва се престъпление. Ако са заловени на самото място, подследствените биват отведени в близкия арест и се затварят в помещение, наречено от народа цигулка, навярно защото в него се разнасят разни звуци, вътре или пищят, или плачат оттам ги предават на полицейския комисар, който започва дознание и ако е станала грешка, може да ги освободи. Накрая прехвърлят арестуваните в ареста на полицейската префектура, където полицията ги държи на разположение на кралския прокурор или на съдия следователя, които предупредени веднага или не, според сериозността на случая. Идват и разпитват лицата, намиращи се в предварителния арест. Съобразно естеството на обвинението, следователят издава заповед за задържане и изпраща подследствените в затвора за арестувани. В Париж има три такива затвора – Сент Пелажи, Ла Форс и Мадлонет. Обърнете внимание на думата подследствен. Нашият наказателен кодекс е създал три съществени отлики в криминалистиката – подследственост, подсъдност, обвиняемост. Докато заповедта за арестуване не е подписана, предполагаемите извършители на едно престъпление или на тежко закононарушение са заподозрени. Издадели се заповед за арестуване, те стават подследствени и остават подследствени, докато се води следствието. Щом свърши следствието и съдия, следователят прецени, че арестуваните трябва да бъдат предадени на съда, или пък ако Кралският съд реши, че по искане на главния прокурор има достатъчно улики, за да се предадат на наказателния съд, те се превръщат в обвиняеми, така преди да се явят пред тъй нареченото правосъдие на страната. Лицата обвинени в някакво престъпление минават през три различни етапа през три сита. При първото невинните имат достатъчно средства за оправдание хора, войска, полиции. При втория етап биват изправени пред едно съдебно лице, правят им се очни ставки с свидетелите, съди ги някой наказателен съд в Париж или цял съдебен състав в департаментите. При третия те се явяват пред състав от 12 съветници и в случай на грешка или на процедурен пропуск заповедта за преразглеждане на делото пред наказателния съд може да бъде препратена от обвиняемите в касационния съд. Съдебните заседатели не знаят какви плесници нанасят на народните, административните или съдебните власти, когато искат оправдание на престъпниците. Ето защо струва ни се, че в Париж ние не говорим за другите съдебни окрази е доста трудно за невинния да седне на подсъдимата скамейка в наказателния съд. Затворник е лицето получило присъда. Нашето наказателно право е създало затвори за арестувани, затвори за подследствени и затвори за осъдени със същите юридически разлики, каквито има и между арестуван, подследствен и осъден. Само по себе си арестуването съдържа известно леко наказание. Това е наказанието за дребно закононарушение. Изпращането в затвора обаче е тежко наказание и при отделни случаи. Позорно. Ето защо хората, които днес предлагат изправителната система, дезорганизират едно великолепно изградено наказателно право, където наказанията са съответно степенувани и ще стане така, че за дреболии ще наказват също така строго, както и за най-големи престъпления. Впрочем, в сцени от политическия живот, виж една тъмна афера могат да се направят любопитни сравнения между наказателното право по кодекса на Брюмер, четвърто римско революционна година, и заместилия го кодекс на Наполеон. В повечето големи процеси, като описвания от нас, за подозрените стават веднага подсъдими. Правосъдието издава веднага без бавене заповед за задържане или арестуване. Най-много са случаите, при които за подозрените или са избягали, или пък трябва да бъдат хванати, като се действува с изненада. За това, както и ние видяхме, полицията, която е само изпълнителна власт, и правосъдието пристигнаха с мълниеносна бързина в дома на Естер. Дори и да нямаше основания за отмъщение, пошушнати от корантен на съдебната полиция, на лице бе доносът от барон Дюнил Сенжан за кражбата на 750 000 франка. Каторжническият Макиявели, когато първата кола, в която беше Жак Колен, стигна до тесния и мрачен проход на аркадата Сенжан, някакво задръстване накара кочияша да спре под нея. Очите на затворника блестяха през решетката като два живи въглена, въпреки вида му на умиращ, поради който предната вечер директорът на Ла сметна, че трябва да извика лекар. обезпокоявани в момента, защото нито стражарят, нито съдебният служител се обръщаха да видят клиента си. Тези пламтящи очи говориха така ясно, че един опитен следовател – като например господин Попино, щеше да познае каторжника, кощунствувал с духовното звание. В действителност, откакто затворническата кола бе излязла от вратите на Алла Форс, Жак Колен разглеждаше всичко по пътя си. Въпреки бързината, с която се движеше колата, той обгръщаше с жаден и всепоемащ поглед къщите от последния етаж, чак до партера, виждаше всички минувачи, и ги преценяваше. Сам Бог не би могъл да види така възможностите и целите на творението си, както този човек, който съзираше и най-малките разлики в минувачите и в множеството предмети. Изпълнен с надежда, той чакаше от някъде помощ, тъй както последният Торас се бе надявал на меча си. На всеки друг, освен на този каторжнически макиявели, подобна надежда би изглеждала толкова непосилна, че би се отпуснал духом, както става с повечето престъпници. Никой от тях не мисли да се противопостави на условията, в които парижското правосъдие и полиция поставят подсъдимите, особено ако те са затворени по-отделно, какъвто бе случаят на Люсиен и на Жак Колен. Човек не може да си представи внезапната изолираност, в която изпада затвореният, стражарите, които го арестуват, комисарят, който го разпитва, онези, които го отвеждат в затвора, пазачите, които го завеждат на мястото, наречено литературно килия. Които го вземат под ръка, за да го качат в затворническата кола. Всички, заобикалящи го от момента на задържането му, са безмълвни и държат сметка за думите му, за да ги повторят или в полицията, или пред следователя. Това пълно и така просто откъсване от външния свят причинява пълно разстройство в умствените способности на задържания, необикновено душевно униние, особено ако той не е човек свикнал в миналото си с способите на темида. Така че двобоят между виновния и съдника му става още по-страшен и за това, че правосъдието има за помощници мълчанието на стените и неподкупното равнодушие на своите служители. Жак Колен или Карлос Ерера налага се да му даваме едното или другото от тези две имена, според условията, познаваше обаче много отдавна методите на полицията, затвора и правосъдието. Ето защо този изполин на хитростта и покварата бе употребил умствените си и мимически способности, за да покаже успешно изненадата и тъпоумието на невинен човек, като в същото време разиграваше пред съдебните служители комедията на агонизиращ. Както вече видяхме, ази ударение му бе дала като опит на Лукюст една отрова, приготвена така, че да предизвика белези на смъртоносно заболяване. Разпитът на господин Камюзо и на полицейския комисар, както и усилията на прокурора, да разбере нещо бяха унищожени от действието, от напора на мълниеносен мозъчен удар. Отровил се е, извика господин Камюзо, ужасен от страданията на мнимия духовник, когато го свалиха от таванската стая, обхванат от страшни гърчове. Четирима агенти пренесоха с голяма мъка абат Карлос по стълбите до стаята на Естер, където се бяха събрали всички съдебни лица и стражари. Това е най-доброто, което е можал да направи, ако е виновен, отговори прокурорът. Вярвате ли, че е болен?, запита полицейският комисар. Полицията вечно се съмнява във всичко. Тримата служители си говореха, както може да се предполага, на ухото, но Жак Колен бе отгаднал полицата им какво си споделят и се бе възползвал от това, за да направи невъзможен или съвсем незначителен краткия разпит, който се води при всяко арестуване. Той мънкаше изречения, в които френски и испански язик се съчетаваха така, че не излизаше нищо смислено. В Лафорс тази комедия бе имала отначало пълен успех. Още повече, че началникът на обществената безопасност, Биби Люпен, същият, който някога бе арестувал Жак Колен в домашния пансион на госпожа Воке, бе в командировка из департаментите и го заместваше друг служител, считан за негов приемник, който не познаваше каторжника. Биби Люпен, бивш каторжник, и другар на Жак Колен в каторгата бе негов личен враг. Извор за тази вражда бяха разпраударения вите, в които Жак Колен винаги бе вземал връх, а също надмощието, упражнявано от него върху другарите му. Освен това, Жак Колен бе цели 10 години провидение за освободените каторжници, техен началник и съветник в Париж, човек, който държеше парите им и следователно противник на Биби Люпен изолираният излиза победител. И така, макар и сам в колата, Тромп Ла Мор разчиташе на умната и безрезервна преданост на Ази ударение. Негова дясна ръка, а може би и на пакар, лявата му ръка, когато се надяваше да намери готов да му се подчинява, щом този негов грижлив, помощник сложеше на сигурно място откраднатите 750 000 франка. Това беше причината за свръхчовешкото внимание, с което той разглеждаше всичко по пътя. Странно нещо. Тази надежда щеше да бъде изцяло задоволена. Двете здрави стени на аркадата Сен-Жан бяха покрити на височина от 6 стъпки с постоянен пласт кал, пръски от вадичката. По това време, миновачите можеха да се вардят от непрекъснатия поток коли и от ритниците, както ги наричаха, на каруците само чрез крайпътните камъни, които отдавна бяха изпочупени от спиците на колелата. Не един път каруцата на някой каменар бе смачквала невнимателните хора. Такъв бе Париж дълго време и то в много квартали. Тази подробност може да обясни колко бе тясна аркадата Сен-Жан и колко бе лесно да стане задръстване при нея. Достатъчно бе от към площад Греф да влезе един файтон, и някоя търговка зеленчуко-продавачка да натика натоварената си с ябълки количка от към улица Мартроа и третата пристигнала кола, щеше да причини задръстване. Миновачите се спасяваха в ужас и търсеха някакъв крайпътен камък, който да ги предпази от досега с някогашните спици, чиято дължина бе толкова неимоверна, че трябваше да излезе закон, за да я намалят. Когато затворническата кола пристигна, аркадата бе задръстена от една зеленчуко продавачка, чийто образ става още по-интересен и поради това, че въпреки растящия брой на дюкянчетата за зеленчуци и плодове в Париж, все пак се срещат такива екземпляри. Тя бе толкова характерна, че пазителите на реда в града, в случай, че имаше вече такава институция, щяха да я оставят да се движи, без да й поискат разрешително, независимо от зловещото й лице, което просто лъхаше на престъпност. Изпод грозната, парцалива памучна забратка на квадрати стърчаха неприбрани кичури, коси, остри като глиганова четина. Червената и набръчка на шия бе отвратителна, а кърпата около врата не прикриваше съвсем загробялата от слънцето, пръха и мръсотията кожа. Роклята бе надолепени една до друга кръпки. Обувките се кривяха, като че ли се подиграваха на надупченото като роклята лице. А каква престилка имаше на корема си? по-мръсна от превръзка на рана. Тази пътуваща зловонна дрипа сигурно дразнеше обонянието на деликатните хора на 10 крачки разстояние. Ръцете и сякаш бяха прибрали 100 жътви. Тя или се връщаше от някакво нощно сборище на вещици в Германия, или излизаше от просешки приют. И какъв поглед имаше, какъв дързък ум, какъв живот в него, когато магнетичните лъчи от тези очи се срещнаха с очите на Жак Колен, за да споделят с тях нещо отстрани се от пътя ми, старо развъдище на въшки, извика кочияшът с прегракнал глас. Гледай да не ме смажеш, пратеник на гилотината. Отвърна тя. Твоята стока не струва колкото моята. Но докато се мъчеше да се завре между два край пътни камъка, за да му направи място да мине, търговката задръсти пътя колкото време и трябваше, за да осъществи плана си. О, ази ударение! Каза си Жак, колен, който веднага позна участницата си. Всичко е наред кочияшът и ази, ударение продължаваха да си разменят любезности, а през това време колите се трупаха по улица Мартроа. О, Пецаир Фермати! Солни Ел Ведрем! Възкликна старата ази ударение с онези американски интонации, свойствени на уличните търговки, които така преиначават думите си, че ги превръщат в звукоподражателни, разбираеми само от парижаните. В уличния шум и сред виковете на надошлите наоколо кочияши, никой не можеше да обърне внимание на някакъв дивашки крясък, издаден като че ли от търговката. Но разбираем само за Жак Колен, този условен език, съставен от развален италиански и провансалски, донасяше до ушите му следните потрясаващи думи: Хванали са твоето нещастно момче, но аз бдя над вас. Пак ще ме видиш, сред безкрайната радост, причинена от победата му над правосъдието защото той се надяваше, че ще може да поддържа връзки с външния свят. Жак Колен получи удар, който би убил всеки друг човек. Люсиен е арестуван, каза си той и едва не припадна. Тази новина бе за него по-ужасна, отколкото ако, в случай, че го осъдят на смърт, молбата му за помилване бъдеше отхвърлена. Исторически, археологически, биографични, анекдотични и физиологични данни за съдебната палата сега докато двете затворнически коли стигнат от кейовете, по които се движат, до консиержри. Ще трябва да кажем няколко думи за нея, за да стане повествованието ни по-интересно. Консиержри – това е историческо име, тази страшна дума, това още по-страшно нещо – е свързана с френските революции и най-вече с революциите в Париж. Тя е видяла повечето големи престъпници. Макар и най-интересна от всички парижки паметници, тя е най-малко известна за хората от висшите слоеве на обществото. И все пак, въпреки че това отклонение е много интересно, ще го направим също така набързо, както бързо се движат затворническите коли. Има ли парижанин, чужденец или провинциалист, останал макар и само два дни в Париж, който да не е забелязал черните стени, до които са долепени три големи кръгли кули с наблюдателници. Две от тях почти са единени мрачна и таинствена украса на Кея носещ наименувание Люнет. Той започва при долната част на моста Шанш и стига до Понньов. Една четвъртита кула, наречена Латур Дюлурлош, където е бил даден сигналът за кланетата през Въртоломеевата нощ, почти толкова висока, колкото е и кулата на Сен-Жакла-Бушри, сочи мястото на двореца и образува ъгъл скея. Четирите кули и стените са облечени с възчерна плащаница, като всички парижки фасади, обърнати на север. От една пуста аркада към средата на Кея започват частните постройки, издигнати след построяването на Пон Ньов по времето на Анри IV Римско. Кралският площад е бил направен по подобие на площад Дофин, същото архитектурно устройство – тухли, заобиколени с дялан камък. Тази аркада и улица Арлет бележат границите на съдебната палата на запад. Някога полицейската префектура седалище на първите председатели на парламента, е била пристройка към палатата Сметната палата и съдът, който е решавал спорове по данъците, са били допълнение към Върховния съд на владетеля. Вижда се, че преди революцията дворецът се е радвал на онази изолираност, която се стремят да създадат днес. В това четвъртито пространство, в този остров от къщи и паметни сгради, където се намира Сент-Шапел, най-прекрасният бисер от всички ценности, Останали от Сен Луи е светилището на Париж, неговата света обител, свещеният Моноев ковчег. Преди всичко там е бил разположен първоначално градът, защото мястото, където е площад Дофин, е било Ливада, граничеща с кралския имот. Там се е намирал монетният двор, където секли пари. Оттам и името на улицата, водеща към Пон ⁇ Моне. Оттам идва и наименованието на една от трите кръгли кули на втората, наречена Латур Държан, което като че ли доказва, че първоначално там са секли парите. Прочутият монетен двор, който се вижда по старите парижки планове, е вероятно от по-късно време, след сеченето на пари в самия дворец и навярно е резултат на някакво усъвършенствуване в монетното изкуство. Първата кула, която почти е съединена с Латур Държан, се нарича Монгомери. Третата, най-малката, но най-запазена от трите, защото по нея още стоят бойниците й, е наречена Бунбек, Сент-Шапел и четирите кули, включително и кулата с часовника, дават прекрасен облик на цялата сграда, периметър на двореца, както би казал някой служител от кадастралното отделение, от времето на Меровингите до последната сграда, построена от династията Валуа. За нас обаче, вследствие на редица преустройства, този дворец възкресява по-специално времето на Сен-Луи. Пръв Шарл Пето Римско остави тази сграда на новосъздадената институция на парламента и отиде да живее под охраната на бастилията в прочутия дворец Сен-Пол, към който е бил добавен по-късно дворецът Турнел. После, по времето на последните валуа, кралете са се върнали от бастилията в Лувър, който е бил техният пръв затвор. Първото жилище на френските крале, дворецът на Сен-Луи, който си запази името Палат, без нищо друго, в смисъл на истински дворец, се намира изцяло под днешната съдебна палата. По настоящем това са неговите зимници, тъй като той е бил построен в сена, както и катедралата. И то така грижливо, че дори и когато се издигнат най-високо, водите на реката Едва покриват първите стъпала. Кея де Заурлож е на около 20 стъпки над тези 10-вековни постройки колите се движат на равнището на капитела на дебелите колони на горните три кули, чиято височина някога навярно е съответствувала на изящните линии на двореца и е имала живописен ефект над водата, тъй като и днес още тези кули съперничат по височина с най-високите паметници на Париж. Когато съзръцаваме просторния столичен град от Пантеона, съдебната палата с Сент-Шапел продължава да изглежда най-внушителната постройка измежду толкова други. Този дворец на нашите крале, по който вие тъпчете, когато минавате през огромната чекалня на съдебната палата, е бил и продължава да бъде чудо на архитектурата за разбиращия поглед на поета, дошъл да види и разгледа консьержи. Уви, консиержи е завладяла кралския дворец. Сърцето кърви, когато виждаме как са издълбани килии, карцери, коридори, жилищни помещения и зали, без светлина и въздух в това великолепно творение където трите аспекта на старото изкуство византийският, романският и готическият стил са били съчетани в архитектурата на 12 век. Този дворец е за историята на френските паметници на изкуството от първите времена онова, което е за същата история от по-късните епохи замъкът Блоа. Виж изследвания за Катерина Медичи. Философски проучвания. Както в един от дворовете на замъка Блоа, вие се възхищавате на замъка на графовете Блоа на замъка на Луи 12 Римско, на Франсуа I Римско, на Гастон, така и в консьержери, ще намерите в една и съща сграда характеристика на първите стилове, а в Сент-Шапел – архитектурата от времето на Сен-Луи. Хора от Общинския съвет, щом като давате милиони, прибавете към архитектите и един-двама представители на изкуството, ако искате да спасите люлката на Париж, люлката на нашите крале. Като дадете на града и на кралския двор дворец, достоен за Франция. Преди да се започне каквото и да било, този въпрос трябва да се проучва няколко години. Ако се построят още един-два затвора като затвора Рокет, дворецът на Сен-Луи ще бъде спасен. Продължение на същата тема. Днес много рани повреждат този огромен паметник, заровен под Париж и под Кея, както правят някои от онези допотопни животни в стените на Монмартр. Най-голямата от тях обаче е, че е станал консиержри всеки разбира какво значи тази дума. През първите години на абсолютната монархия големите престъпници и собствениците на големи или малки феодални владения са били водени при краля и пазени в консиержри, защото виланите трябва да държим на този термин запазил значението на селянин. И буржуазията са били викани пред съдебните инстанции на общината или на феодала. Тъй като броят на заловените големи престъпници е бил малък, консиержри е била достатъчна за кралското правосъдие. Трудно е да се узнае точното местоположение на първоначалната консиержри. И все пак, тъй като кухните на Сен-Луи още съществуват и образуват така наречената днес Сорисиер, може да се предполага, че първоначално тя трябва да се е намирала там, където преди 1825 година е бил съдебният затвор на парламента, под аркадата, вдясно от голямото външно стълбище, което води към кралския двор. Оттам през 1825 г. са тръгвали осъдените към последното си изпитание. Оттам са минали всички големи престъпници, всички жертви на политиката, жената на маршал Данкр и френската кралица Санблансе, Малерб, Дамиен и Дантон, Дерю и Кастен. Кабинетът на Фокие Тенвил, същият в който днес е кралският прокурор, е бил разположен така, че главният обвинител да може да вижда преминаването на каруците с хора, осъдени от революционния съд. Така превърнатият в уръдие на смъртта човек е можел да хвърли последен поглед на делото си. След 1825 година, по време на правителството на господин Пейроне, в двореца бяха извършени големи промени. Старата врата на консиержери, където са приемали затворниците, бе затворена и пренесена, където е днес, между Латур Дюлорлош, и кулата Монгомери в един вътрешен двор, в който има аркада. Отляво е Сорисиер, от дясно, входното гише. Затворническите коли влизат в този доста неправилен двор, там те могат да стоят, лесно да се обръщат и в случай на бунт да бъдат защитени от нападение чрез дебелата решетка на аркадата, докато по рано не са имали никаква възможност да маневрират в тясното пространство между голямото външно стълбище и дясното крило на двореца. Днес – консиержри, която едва побира затворените, необходимо е място за 300 души. Мъже и жени не приема нито подследствени, нито хора с присъди, освен в редки случаи, като случая, който доведе тук Жак Колен и Люсиен. На всички затворени в нея предстои да се явят пред наказателния съд. По изключение там могат да останат престъпници от висшето общество, които като се има предвид, че и без това са достатъчно опозорени от присъдата на наказателния съд, биха били наказани повече, отколкото трябва, ако излежават наказанието си в затворите в Мелион или Паси. Уврар предпочете да лежи в консиержри вместо в сен пелажи По настоящем нотариусът Льон и принц Дюбрек излежават наказанието си там вследствие на едно самоволно, но напълно човечно решение. Каква е процедурата? Обикновено било за да отидат на обучение на затворнически язик, било за да се явят пред изправителната полиция, подследствените биват стоварвани от затворническите коли направо в Сорисиер. Сориснер – която е точно срещу входното гише, се състои от определен брой килии, приспособени в някогашните кухни на Сен-Луи, където доведените от различните затвори чакат да се явят пред съда или да бъдат повикани при следователя. На север Сорисиер граничи с Кея, на изток, с стражницата на градската гвардия, на запад, с двора на консиержри и на юг, с една огромна зала с водове, навярно някогашната зала за пиршества която още няма предназначение. Над нея е разположена вътрешна стражница, която гледа с прозореца си към двора на консьержри. Тя е заета от департаментската жандармерия и там стълбата свършва. Когато удари часът за явяване пред съда, разсилните отиват да повикат затворените, с които слизат толкова стражари, колкото е и техният брой. Всеки жандарм хваща по един затворник под ръка. Така двама по двама те се качват по стълбата, Минават през стражницата и по коридорите, стигат до едно помещение, съседно на залата, където заседава прочутото шесто отделение на наказателния съд. Там заседават и членовете на изправителната полиция. По същия път вървят и обвиняемите от консиержери до наказателния съд и обратно. Когато човек влезе за първи път тук, в чекалната между вратата на първо отделение на първа съдебна инстанция и стълбата, водеща към шесто отделение, вижда един вход, без врата, без никаква архитектурна украса, някаква грозна четвъртита дупка. Оттам съдиите и адвокатите влизат в коридорите и в стражницата, слизат в сурисиер и отиват на гишето при входа на консиержри. Кабинетите на следователите са разположени на различни етажи в тази част на палатата. До тях се отива по ужасни стълби. Лабиринт, където винаги се губят онези, които не познават съдебната палата. Прозорците на кабинетите гледат или към кея, или към двора на консиержи. През 1830 г. няколко кабинета на следователи гледаха към улица Бариори. Така ако една затворническа кола завие наляво в двора, тя довежда подследствени за Сурисиер. Ако завие надясно, води арестувани за консиержри. Колата, в която бе Жак Колен, зави на тази страна и го остави пред входното гише. Няма нищо по-страшно от него. Престъпници или посетители Виждат две решетки от ковано желязо с около 6 стъпки разстояние помежду им, които се отварят винаги една след друга и през които всичко се наблюдава така старателно, че хората, получили разрешително за посещение, го подават през решетката, преди още да е скръцнал ключът в ключалката. Дори и съдебните заседатели, и хората от прокуратурата не влизат, преди да ги видят кои са. Ето защо, ако заговорите за някаква възможност за връзка с външния свят, или за бягство, на устните на директора, на консьержери, ще се появи усмивка, която ще вледени подобно предположение и он най-смелия в опитите си против правдоподобието руманист. В историята на консьержери е известно само бягството на Лавалет, но доказаното вече днес съучастничество от високо място е омаловажило, ако не предаността на съпругата, то поне опасността от провал преценявайки на самото място естеството на трудностите и най-големите приятели на чудесата, ще признаят, че препятствията са били непреодолими. Няма израз, чрез който да се опише здравината на стените и на сводовете. Човек трябва да ги види. Макар че кълдъръмът по двора е по-низко от паважа на кея, като минете през входното гише, трябва да слезете още няколко стъпала, за да стигнете в една огромна сводеста зала, чието дебели стени са украсени с чудесни колони. От двете страни са кулата Монгомери, която по-настоящем е част от жилището на директора на консьержри и Латур Държан, служеща за спално помещение на надзирателите, пазачите или ключарите, наречете ги, както щете. Броят на тези служители не е толкова голям, колкото човек може да си помисли, те са 20. Спалното им помещение, както и леглата им не се различават от леглата в така наречената пистола. Думата сигурно идва от някогашния обичай, според който затворниците са давали по една пистола на седмица за помещение, голо като студените тавански стаички, в които великите люде отиват от начало да живеят в Париж. Отляво в тази голяма входна зала се намира регистратурата, своя города канцелария, цялата в прозорци, където стоят директорът, и писарят му и където са и регистрите на затворените. Тук подследственият или подсъдимият биват записани, описани и претърсени. Тук се решава въпросът за килията, чието разрешение зависи от кесията на потърпевшия. Срещу гишето на тази зала се вижда стъклена врата. Това е вратата на залата за посещение, където близките и адвокатите разговарят с подсъдимия през едно гише с двойна дървена решетка. Светлината в него идва от вътрешния двор място за разходка, където подсъдимите дишат чист въздух и в определени часове правят гимнастика. В тази грамадна зала, осветена от мътната светлина на двете гишета, защото единственият прозорец към двора е напълно закрит от писалището, поставено под него. Съществуват атмосфера и осветление, съответствуващи на изградените вече от въображението образи. Впечатлението е страхотно, още повече, че наред с кулите Монгомери и Държан вие виждате и тайнствените, сводести, ужасни, мрачни подземия, наредени около залата за разговори и водещи към тъмниците на кралицата, на мадам Елизабет и до килиите, наречени секретни. Този лабиринт от дялани камъни е станал подземие на съдебната палата, след като е бил свидетел на празненствата на кралската власт. От 1825 до 1832 година в тази огромна зала, между грамадната печка, с която тя се отоплява, и първата от двете решетки се извършва от туалетът на осъдения на смърт. И днес човек не може да мине без трепет по тези плочки, получили изповедите на толкова последни погледи. Дъщерята на Луи 16 Римско. Бележка на преводача, как става влизането в затвора. Двама стражари трябваше да помогнат на умиращия, за да излезе той от отвратителната кола. Те го ловиха от двете страни под ръка, подхванаха го и го понесоха полуприпаднал към канцеларията. Както го влачеха така, той вдигаше очи към небето, за да заприлича на нашия Спасител Христос, когато са го снемали от кръста. Разбира се, на никоя картина лицето на Исус не е така мъртвешко и толкова разстроено, както бе лицето на мнимия испанец, сякаш той всеки миг можеше да изпусне последния си дъх. Когато седна в канцеларията, той повтори с гаснещ глас думите, с които се обръщаше към всички, откакто го бяха арестували. Искам да видя негово превъзходителство посланика на Испания. «Ще кажете това на господин следователя», отвърна директорът. «Ах, Исусе!» Въздъхна Жак Колен. «Не мога ли да получа един молитвеник? Още ли ще ми се отказва медицинска помощ? Едва ли ми остават и два часа да живея?» Понеже Карлос Ерера трябваше да бъде поставен в отдел на килия, Излишно бе да питат желая ли да се ползва от привилегията да бъде в пистол, т.е. от правото да живее в една от единствените килии с удобства, разрешени от Темида. Те се намигат в дъното на вътрешния двор, за който ще стане дума по-късно. Расилният и писарят извършиха заедно и без да бързат формалностите около затварянето. Господин директоре, каза Жак Колен на изкълчен френски, сам виждате, че умирам. Кажете, ако можете, на господин следователя кажете му колкото се може по-скоро, че искам да ми се окаже милостта да се явя пред него, щом дойде, точно онова, от което престъпникът се бои най-много, защото страданията ми са наистина непоносими, а щом го видя, ще се разсее всякакво недоразумение. По правило всички престъпници говорят за грешка. Вървете по каторгите и разпитайте затворниците. Те почти всички са жертва на съдебна грешка. Ето защо тази дума предизвиква незабележима усмивка у всички, които са във връзка с подследствените, арестуваните или осъдените. Мога да предам желанието ви на съдия следователя, отговори директорът. Ще ви благославям за това, господине. Отвърне изпанецът и вдигна очи към небето. Веднага след зарегистрирането му Карлос, Ерера бе отново подхванат от двете страни от двама пазачи и заедно с един надзирател, на когото директорът съобщи килията, където той трябваше да бъде затворен, бе отведен в подземния лабиринт от консиержри. В едно, каквото и да казват филантропите, доста прилично помещение, но лишено от каквато и да било възможност за връзка с външния свят. След като той излезе надзирателите, директорът на затвора, писарят и дори разсилният се спогледаха като хора, които се питат един друг какво мислят. И по всички лица се изписа недоумение. При вида на втория, арестуван обаче, всички пак възвърнаха обичайната си мнителност – прикрита зад външно безразличие. Освен при необикновени обстоятелства, служителите в консиержри не са много любопитни, тъй като за тях престъпниците са каквото са клиентите за фризьора. Затова всички формалности, от които въображението се ужасява, се извършват по-просто, отколкото паричните сделки при банкера и често с по-голяма учтивост. Люсиен имаше вид на виновен и сломен човек. Той се бе отпуснал, изпълняваше машинално, всичко, каквото му кажеха. От Фонтенбло до тук поетът преценяваше провала си и си казваше, че вече е ударил часът на изкуплението. Блед разстроен, в пълно неведение за случилото се сестер в негово отсъствие. Той знаеше само, че е близък приятел на един избягал каторжник. Достатъчно, за да види, че го чака катастрофа, по-страшна от смъртта. Единственото, което мозъкът му можеше да роди бе самоубийството. Той искаше да се спаси на всяка цена от позора, който му се привиждаше като мъчителен кошмар. Като по-опасен, Жак Колен бе поставен в килия, цялата от дялан камък, осветявана от към един от малките вътрешни дворове, каквито има в сградата на двореца в крилото, където е кабинетът на главния прокурор. Това дворче е място за разходка на женското отделение. Люсиен бе отведен по същия път в една съседна на пистолите килия, защото според нарежданията на следователя, директорът прояви известно внимание към него. Как всеки от двамата затворници прие нещастието си, обикновено хората, които никога не са имали разправи и с правосъдието, възприемат извънредно мъчително поставянето им в отделна килия. Представата за наказателно съдопроизводство не може да се отдели от старите представи за някогашните изтезания, за нездравословни затвори, студени каменни стени, по които се стича вода груби тъмничари и лоша храна. Бутафория. Необходима при всяка драма. Няма да е излишно да кажем тук, че такива преувеличения съществуват само в театъра. Те предизвикват усмивка у съдиите, адвокатите и у всички, които посещават затворите от любопитство или ходят да наблюдават живота там. Доста дълго време положението е било ужасно. Сигурно е, че при стария парламент, по време на Луи 13 Римско и Луи 14 Римско, Задържаните са били наблъсквани безразборно в нещо като мецанин над старото входно гише. Затворите са били едно от престъпленията на революцията от 1789 г. Достатъчно е да се видят килиите на кралицата и на мадам Елизабет, за да се изпълним с дълбоко отвращение към старите съдебни форми. Днес, макар че е причинила неизброими злини на обществото, филантропията е направила все пак и някакво добро за отделната личност. Ние дължим на Наполеон нашия наказателен кодекс, който в по-голяма степен от гражданския, чиято реформа по някои пунктове е предстояща, ще остане един от най-големите паметници на тъй краткото му властвуване. Новото наказателно право – закри цяла бездна от страдания. Ето защо можем да твърдим, че като оставим на страна страшните нравствени мъки, на които са подложени хората от висшите обществени слоеве, когато попаднат в ръцете на Темида, днешната власт действува с кротост и простота, които се засилват и поради обстоятелството, че не са очаквани. Естествено, подследственият или заподозреният не са като у дома си, но в затворите на Париж те имат най-необходимото. Впрочем, бремето на чувствата, които ги обладават, отнема обичайното значение на ежедневните подробности. Не е плътта, която страда. Душата е толкова разстроена, че дори да се случат обикновените неудобства или грубост, те се понасят лесно. Трябва да се приеме обаче, че особено в Париж скоро пускат на свобода невинния. И така, близайки в килията си, Люсиен намери верен образ на първата стая, която бе имал в Париж в хотел Клюни легло като в най-ефтините хотелски стаи на латинския квартал, тъмни сламени столове и още някои неща бяха мебелировката на една от онези килии, където често събират двама затворници, щом са скротък нрав или ако престъпленията им не са опасни. Като, например, фалшификации и банкрути. Тази прилика между изпълненото с невинност, начало в живота му и края. Последно стъпало на срама и унижението, бе така добре схваната от нещастника, о когото за последен път заговори поетичната природа, че той се разрида. Плака 4 часа, външно безчувствен като каменна статуя, но страдащ за всичките си провалени надежди, поразен в потъпканото си честолюбие, в унижената си гордост, във всички страни на неговото аз, кариериста, влюбения младеж, щастливия мъж, светския човек – Парижанина, поета, сладострастника, галеника на съдбата. Всичко в него се бе провалило при това и каровско падане. Щом му остана сам в килията си, Карлос Ерера пък започна да снове насам натам, подобно на бялата мечка от зоологическата градина. Той щателно провери вратата и се увери, че като се изключи шпионката, на нея няма никаква друга дупчица. После прегледа всички стени, огледа комина, през чието полегат отвор се прецеждаше слаба светлина. И си каза. На сигурно място съм. Тогава седна в един нъгъл, където не би могло да го види долепеното до замрежената шпионка око на никой надзирател. Сне перуката си и бързо отлепи един лист хартия, който покриваше дъното й. Страната откъм главата бе толкова мръсна, че сякаш бе подплата на перуката. Ако на Биби люпен му хрумнеше да махне перуката за да сравни личността на изпанеца с тази на Жак Колен, той нямаше да се усъмни в тази хартия. До толкова тя изглеждаше сложена там от перукера. Другата страна на листа бе още бяла и доста чиста, така че можеше да се напишат няколко реда. Трудната и бавна операция на отлепването бе започнала още в затвора Ла Форс, но два часа не можеха да стигнат, така че и половината от вчерашния ден бе отишла в тази работа. Затворникът започна най-напред да къса скъпоценния лист хартия, така че да получи ивица широка 4-5 реда. И я раздели на няколко части. После постави отново в странното си скривалище запаса си от листчета, като предварително навлажни пластък растително лепило, с който можеше отново да ги залепи. Потърси в един кичур коса тънък, като топли и от произвежданите наскоро в Швейцария, който също се държеше там с лепило. Отчупи от него едно по-дълго парче, колкото да може да пише. Но толкова малко, че да се скрие в ухото. Когато тези приготовления привършиха с бързината и сигурността в изпълнението, присъщи на старите каторжници, които са ловки като маймуни, Жак Колен седна на крайчеца на леглото си и започна да мисли какви нареждания да даде на Ази ударение, уверен, че ще я срещне някъде по пътя си, толкова много разчиташе на находчивостта на тази жена при краткия разпит мислеше си той. Аз се преструвах на испанец, който говори лошо френски, иска да види посланика си, позовава се над дипломатически привилегии и не разбира нищо от онова, което го питат. Подчертах всичко това с прилушавания. С въздишки проточих някои моменти с една дума, преметнах ги всякак, още умирам, да си останем на същия терен. Документите ми са редовни. Двамата са зи ударение ще лапнем, той е господин Камюзо, той не е много умен. Да помислим обаче за Люсиен, трябва да му повдигнем самочувствието, трябва на всяка цена да се свържа с това момче и да му кажа как да се държи, иначе той ще се предаде. Ще предаде и мен, и всичко ще провали. Трябва да го напомпам преди разпита му, а освен това ми трябват и свидетели, които да поддържат духовното ми звание. Такова бе физическото и нравствено състояние на двамата затворени, чиято участ зависеше сега от господин Камюзо, следовател в първа съдебна инстанция в департамента Сена и за известно време, определено с наказателния кодекс, върховен съдник на най- Малките подробности в тяхното съществуване, защото само той можеше да разреши на свещеника или лекаря на консиержри, или на когото и да било друг да се срещне с тях. Глава, която изяснява какво представлява съдия следователят. Никаква човешка сила, нито кралят, нито пазителят на държавния печат, та дори министър-председателят не могат да посегнат на властта на съдия следователя. Нищо не може да го спре, нито да му заповядва. Той е властник, подчиняващ се единствено на своята съвест и на закона. Днес, когато философи, филантропи и публицисти непрекъснато се занимават с въпроса как да се намалят всички обществени влияния, правата, дадени от нашите закони на следователите, са станали предмет на нападки, а тези нападки са станали още по-силни и поради обстоятелството, че намират оправдание в посочените права, които, нека признаем, надминават всякакви граници. И все пак, за всеки разумен човек, тази власт – трябва да остане ненакърнима. В известни случаи упражняването й може да бъде смекчено с широко прилагане на пускане под гаранция. Обаче и без това вече доста разклатената обществена сграда би била заплашена от срутване поради неразбирането и слабостите на съдебните заседатели. Върховен и най-важен съдебен организъм, който би трябвало да бъде поверен само на избрани хора с авторитет. Ако се преломеше този стълб, който поддържа цялото ни наказателно право. Правото на арестуване е един от страшните и все пак необходими негови атрибути, а проистичащата от това опасност за обществото се уравновесява чрез голямото им значение. Впрочем, недоверието към съдебните инстанции е начало на обществено разложение. Разрушете тази институция, устройте я на други основи, поискайте, както преди революцията, огромни материални гаранции за съдебните служители, обаче вярвайте в тях. Не я изграждайте по образ и подобие на обществото, за да я обиждате. Днес съдебният служител, комуто плащат като на другите чиновници, в повечето случаи е беден. Вместо някогашното достоинство, той е възприел надменност, непоносима за всички, които са му станали равни. Защото високомерието е достоинство, на което липсват опорни точки. Там се корени порочното в днешната съдебна институция. Ако Франция беше разделена на 10 съдебни района, Съдебните служители биха могли да бъдат поставени на по-високо равнище, като им се изисква голямо имотно състояние, което става невъзможно при 26 района. Единственото реално подобрение, което може да се иска от следователя при упражняването на правата му, е да се преустроят затворите за арестувани. Предварителният затвор не би трябвало да внася никакви промени в привичките на хората. В Париж тези затвори би трябвало да бъдат строени, мебелирани и подредени така, че да изменят коренно представите на обществото за положението на арестувания. Законът е добър, той е необходим, но приложението му е лошо, а за законите се съди по начина, по който те се изпълняват. Общественото мнение във Франция порицава подследствените и реабилитира хората, подучили присъда, по силата на някакво необяснимо противоречие. Може би това да е плод на психологията на французина, който по същността си е устроен бунтовно. Тази непоследователност на парижаните бе една от причините, допринесли за катастрофалния завършък на настоящата драма. Както ще се види по-нататък, тя бе и една от най-важните. За да бъде посветен в ужасните сцени, разиграващи се в кабинета на следователя. За да разбере положението и на двете воюващи страни подследствените и правосъдието чиято борба е първите да запазят една тайна от желанието на следователя. Сполучливо наречен любопитен на затворнически язик, да я разкрие човек никога не трябва да забравя, че поставените в отдел на килия подследствени не знаят какво говорят седемте или осем категории, съставляващи обществото, нито онова, което знае полицията или правосъдието, нито малкото, писано по вестниците за обстоятелствата, при които е станало престъплението. Ето защо да осведомиш арестувания, както аз ударение съобщи на Жак Колен за задържането на Люсиен, е все едно да хвърлиш въже на давещия се. Ще видим как, поради тази причина, ще пропадне един опит, който, ако не беше това съобщение, сигурно би погубил каторжника. Сега, като изяснихме тези неща, и най-неподатливите на вълнение ще останат ужасени от онова, което пораждат следните три причини за страх затварянето в отдел на килия, тишината и огризението на съвестта. Следователят изпада в затруднение. Господин Камюзо, зет на един от разсилните в кралския кабинет и премного известен, за да е нужно да изясняваме кои са родствениците му и какво е общественото му положение, бе в този момент озадачен от повереното му следствие почти колкото Карло Серера. Бивш председател на провинциален съд, той бе доведен оттам и назначен на поста съдия в Париж, Една от най-видните служби в съдопроизводството. Благодарение на покровителството на известната херцогиня Дюмофриньос, чийто съпруг, възпитан заедно с престолонаследника и полковник в един от кавалерийските полкове на Кралската гвардия, бе много добре поставен пред краля. Така както тя пред кралската сестра, за една съвсем дребна, но съществена услуга, направена на херцогинята по повод тъжбата за фалшификация, подадена от един банкер от Алансо и срещу младия граф Дегриньон. Виж сцени от живота в провинцията, музей за антикварни вещи. Той бе станал от обикновен провинциален съдия, председател на съд, а от председател на съд. Съдия следовател в Париж. Той заседаваше вече 18 месеца в най-важната съдебна инстанция в кралството и бе успял, по препоръка на херцогиня Дюмофриньос, да се наложи на вниманието на друга, също така влиятелна дама, Маркиза Деспар. Но там се бе провалил виж, поставене под настойничество. Както видяхме в началото на нашия разказ, за да отмъсти на госпожа Деспар. Която бе пожелала да постави съпруга си под опекунство, Люсиен бе успял да установи истината пред главния прокурор и граф Диосеризи. А когато тези две влиятелни личности се присъединиха към приятелите на маркиз Деспар, неговата жена можа да избегне порицанието на съда само благодарение на снисходителността на съпруга си. Предната вечер, научавайки за арестуването на Люсиен, маркиза Деспар бе изпратила девера си, кавалер Деспар, при госпожа Камюзо. Госпожа Камюзо бе направила на часа посещение на известната маркиза и щом се върна в къщи. Точно по време на вечеря. Дръпна мъжа си в спалнята. Ако можеш да изпратиш онзи млад развей прах Люсиен Дюрюбъм Пре пред наказателния съд и той да получи присъда, ще станеш съветник в кралския съд, каза му тя на ухото. Как така, госпожа Деспар би желала да види как отсичат главата на нещастния младеж? тръпки ме побиха, като чух с каква омраза говори тази красива жена. Не се бърка и в работите на съда. Отговори към на жена си. Че аз бъркам ли се? Възрази тя. Дори да ни беше чул някой, нямаше да разбере за какво става дума. Двете с маркизата се преструвахме чудесно, както и ти лицемериш сега с мене. Искала да ни благодари за големите ти усилия в нейното дело. Каза ми, че въпреки загубването му, все пак ти била много признателна започна да говори за жестоката задача, която ви възлагат законите. Ужасно е да си длъжен да изпратиш един човек на ешафот, но за този това би било справедливо. И така нататък. Изказа съжаленията си, че един тъй хубав млад човек, който бил доведен от братовчетка и госпожа Дюшатле в Париж, тръгнал по толкова лош път. До това ги довеждат леки жени като Корали, като Естер, каза тя а тези младежи са толкова покварени, че делят с тях нечестно спечелени пари. С една дума, хубави приказки за милосърдието и за религията. Госпожа Дюшат Лей била казала, че Люсиен заслужавал сто пъти да умре, защото едва не убил сестра си и майка си. Спомена за някакво свободно място в двореца, познавала пазителя на държавния печат. И накрая ми каза, вашият съпруг, госпожо, има прекрасна възможност да се отличи. Това е, ние се отличаваме ежедневно, като изпълняваме дълга си, каза Камюзо. Далеч ще стигнеш, ако се държиш пред всички, дори и с жена си, като съдебен служител. Възкликна госпожа Камюзо. Слушай, мислех те за глупав, но днес се възхищавам от тебе. На устните на Камюзо се появи усмивка, присъща само на съдиите, също както танцорките се усмихват по начин, присъщ само на тях. Мога ли да вляза, госпожо? запита камериерката. Какво има? каза господарката. Госпожо, докато ви нямаше, дойде камериерката на херцогиня Дюмов Риньос. Моли ви от името на господарката си, щом се освободите, да отидете в двореца Кадинян. Служете по-късно вечерята. Нареди жената на съдията, сещайки се, че кочияшът на Файтона, който е бе довел, чака да му платят. Тя сложи шапката си, качи се отново в колата и за 20 минути бе в дома на херцогинята въведена през черния вход, госпожа Камюзо остана само десетина минути в будуара до спалнята на херцогинята, която се яви в целия си блясък при нея, защото бе поканена в кралския двор и тръгваше за Сенкло. Мила моя, само две думи. Да, госпожо Херцогиньо, Люсиен Дюрюбъм преарестуван, вашият мъж разследва случая, аз гарантирам за невинността на бедното момче и той трябва да бъде освободен, преди да са минали 24 часа. Това не е всичко. Има някой, който иска да види тайно Люсиен утре в килията му. Вашият мъж може, ако желае, да присъствува, стига само да не го забележат. Знаете, че съм вярна на хората, които вярно ми служат. Кралят очаква смело държане от страна на съдиите си в тежките обстоятелства, които му предстоят. Аз ще изтъкна мъжа ви и ще го препоръчам на краля като човек, предан нему, така ще да рискувам и главата си. Нашият Камюзо ще стане най-напред съветник, после, първи председател на съд. Не е важно къде. Довиждане, чакат ме, ще ме извините, нали, правите услуга не само на главния прокурор, който не може да се произнесе по това дело, но спасявате живота и на една жена, която умира от мъка, госпожа Дюсеризи. Така че няма да ви липсва подкрепа. Хайде, виждате какво доверие имам във вас няма нужда да ви препоръчвам. Знаете какво? Тя сложи пръст на устните си и изчезна. Аз не успях да й кажа, че Маркиза Деспари иска да види Люсиен на ешафода. Мислеше жената на следователя, като сядаше отново в Айтона. Тя се върна така разтревожена, че като я видя, съдията запита. Какво ти е, Амели? Между два огъня сме? И тя разказа срещата си с херцогинята на ухото на мъжа си, толкова се страхуваше камериерката и да не подслушва на вратата. Коя от двете е по-силна? Запита тя накрая. Маркизата едва не те изложи в глупавото си дело с искането мъжът и да бъде поставен под настойничество, а на херцогинята дължим всичко. Едната ми даде смътни обещания, а другата казва. Той ще бъде първо съветник, после пръв председател. Пазил ме Бог да ти давам съвети, никога вече няма да се меся в съдебните работи. Длъжна съм обаче да ти предам точно всичко, което се говори и гласи в двореца. Ти не знаеш, Амели, какво ми изпрати тази сутрин префектът на полицията и то чрез кого? С едно от най-важните лица на главната полиция в кралството, Биби Люпен от политическия отдел. И той ми каза, че държавата била тайно заинтересована от този процес. Да вечеряме и да отидем на театър. Тази нощ ще си поговорим за всичко това в кабинета ми. Там е спокойно. Ще имам нужда от твоя ум, може би. Умът на съдията няма да е достатъчен. Девет десети от съдиите ще отрекат влиянието на жената върху съпруга и в подобни обстоятелства. Но дори това да е едно от най-големите изключения в обществения живот, все пак може да се отбележи, че то, макар и случайно, е вярно. Съдията е като свещеника и особено в Париж, където се намира най-отбрано съдийско общество. Той говори рядко за процесите в съдебната палата освен ако присъдите по тях са вече произнесени. Съдийските жени не само се правят, че никога нищо не знаят. Те всички притежават доста голям усет за това, какво може да се говори, защото им е известно, че биха навредили на мъжете си, ако покажат, че са осведомени за нещо. И все пак, при особени случаи, когато става въпрос за напредване в службата, в зависимост от това, какво решение ще се вземе, много жени като Амели са участвали в съображенията на съдията. Както и да е, тези изключения, които поради това, че винаги са неизвестни, могат съвсем лесно да бъдат отричани, зависят изцяло от начина по който се води борбата между два характера в семейството. А госпожа Камюзо владееше напълно своя мъж. Когато всичко в къщи заспа, съдията и жена му седнаха до писалищната маса, където той бе подредил материалите по делото. Ето справките, които ми предаде префектът на полицията по мое искане, каза Камюзо. Абат Карло Серера. Това навярно е именувания Джак Колен, наречен Тромп Ламор, чието последно арестуване е станало през 1819 година в дома на някоя си госпожа Воке, собственица на семейен пансион на улица Ньов Сент-Джионвиев, където се криел под името Вутрен. На полето сам префектът бе добавил: Изпратена е телеграфически заповед до Биби Люпен, началник на обществената безопасност, да се върне незабавно за очна ставка, тъй като той познава лично Жак Колен, когато е арестувал през 1819 г. със съдействието на някоя си госпожица Мишоно. Обитателите на пансиона Воке са още живи и могат да бъдат извикани за установяване на самоличността. Иже нарицаемият Карлос Ерера е близък приятел и съветник на господин Люсиен Дюрюбампре, на когото е давал в продължение на три години значителни суми, получени очевидно от кражби. Ако се установи, че човекът, представящ се за испанец, е същият Джак Колен, дружбата му с господин Люсиен Дюрюбампре ще отекчи положението на последния. Внезапната смърт на агента Пейрат се дължи на отравене, извършено от жак Колен, Рюбъм пре или от някой техен човек. Това убийство се дължи на обстоятелството, че агентът е бил от доста време по следите на горните два маловки мошеници. Съдията посочи на полето едно изречение, написано лично от префекта: По мои лични сведения, аз съм уверен, че господин Люсиен Дюрюбампре се е подиграл по недостоен начин с негова светлост, граф Дюсеризи и с господин главния прокурор. Какво ще кажеш, Амели? Ужасно! отговори жената на следователя продължава и по-нататък. Представенето на каторжника Колен като испански духовник се дължи на някакво престъпление, извършено още по-майсторски от престъплението, след което коняр се превърна в граф Дюсент Елен, Люсиен Дюрюбампре, Люсиен Шардон, чийто баща е бил аптекар в Анголем, а майка му е по происход Дюрюбампре, е получил с кралска заповед правото да носи името Рюбампре. Тази заповед е била издействована благодарение на застъпничеството на госпожа Дюмофриньос и граф Дюсеризи. През 182 младежът дошъл в Париж без каквито и да било средства с графиня Сикст Дюшатле, по това време госпожа Дюбаржиотон, братовчетка на госпожа Деспар. Проявил се като неблагодарник към госпожа Дюбаржиотон и заживял незаконно с някоя си госпожица Корали, актриса в театър Жимнас, сега покойница, която заради него напуснала господин Камюзо, търговец на копринени платове на улица Бордоне. Изпаднал в бедност наскоро след това, поради недостатъчни средства, които получавал преди от актрисата Люсиен Шардон, изложил сериозно зеци, уважаван печатар Фангулем, като подписал фалшиви полици, за чието изплащане Давид Сешар бил арестуван по време на един кратък, престой на Люсиен Фанголем. Тази история накарва Рюбампре да избяга и той внезапно се появява в Париж заедно с Абат Карлос Ерера. При неизвестни източници на препитание Люсиен, Дю Рюбампре е изхарчил средно през трите първи години на втория си престой в Париж около 300 000 франка, който е можел да получи само от така наречения Абат Карлос Ерера, но на какво основание? Освен това, той наскоро е вложил повече от милион за закупуване на имението Любампре, условие за женитбата му с госпожица Клотилт Дю Гранлио. Развалянето на този проектиран брак се дължи на обстоятелството, че семейство Гранлио, на което Люсиен казал, че е получил горната сума от зет си и сестра си, се е осведомило посредством адвоката Дървил от самите съпрузи сешар. Те не само нищо не знаели за подобна покупка но дори смятали Люсиен затънал в дългове. Впрочем, наследството, получено от съпрузите Сешар, се състои от недвижими имоти, според думите им наличните средства са възлизали на 200 000 франка. Люсиен е живял тайно сестър Гопсек, следователно сигурно е, че всички суми, давани от барон Дюнио Сенжан на тази госпожица, после са отивали у Люсиен. Люсиен и неговия другар, каторжникът, са могли да се задържат по-продължително от коняр в обществото, тъй като са печелили от проституирането на гореспоменатата Естер, която преди това е била лека жена за полицията и за нейната картотека. Макар че горните бележки представляват повторение на повествованието, налагаше се да ги предадем дословно, за да изтъкнем ролята на полицията в Париж. Както вече видяхме по повод бележката, поискана от Пейрат, полицията притежава справки, които почти винаги са точни за всички семейства и за всички лица чието живот буди съмнение и чието дела са порицаеми. Тя е напълно в течение на всякакви отклонения. Този универсален справочник, равносметка на човешките съвести, е поддържан също така добре, както и регистрите в Френската национална банка за имотното състояние на гражданите. Банката отбелязва и най-малкото закъснение в изплащанията, подлага на преценка всички кредити и притежателите на капитали, следи операциите им. Същото върши и полицията във връзка с почтеността на гражданите. В това отношение, както и пред съда, невинните няма от какво да се боят. Горната дейност се отнася до закононарушителите. Колкото и високо поставено да е едно семейство, то не би могло да се укрие от този обществен съдник. Освен това, дискретността на въпросната власт е равна на обхвата й. Огромният брой протоколи на полицейските комисари, доклади, докладни записки, досиета безкраен океан от сведения, спи неподвижен, спокоен и дълбок като морето. Стане ли някакво происшествие, някакво закононарушение или престъпление, правосъдието търси помощта на полицията. А щом има досие за виновните, съдията веднага се запознава с него. Тези досиета, в които е проучено и миналото, са преди всичко сведения, които заглъхват между стените на съдебната палата правосъдието не може никак да ги използва по законен път, от тях то се осведомява, с тях си послужва и това е всичко. Тази картотека показва, така да се каже, вътъка на престъпленията, техните първопричини, които почти винаги са неизвестни. Нито един съдебен заседател не би повярвал в тях и цялата страна би се вдигнала от възмущение, ако те бъдат изнесени при устния процес в наказателния съд. С една дума, това е истината, Обречена както винаги и навсякъде да стои в своята преизподня. Няма съдебен служител, който след 12 годишна практика в Париж да не знае, че наказателният съд и изправителната полиция крият половината от безчестията и че последните са като постилка, върху която престъплението се мъти дълго време. Няма съдебен служител, също, който да не признава, че Темида не наказва и половината от извършените закононарушения. Ако обществото можеше да разбере докъде стига мълчанието на служителите в полицията, които имат добра памет, то би проявило към тези достойни хора същото уважение, както и към Шувериус. Хората считат полицията за лукава, макиявелска, но тя проявява необикновено добродушие. Само, че тя вижда развихрени човешки страсти, получава доноси, и пази всички бележки. Страшна е само за едни. Тя извършва същата дейност и в областта на политиката, но там е жестока и пристрастна, подобно на някогашната инквизиция. Да оставим това, каза съдията и прибра сведенията в папката. Това са тайни между полицията и правосъдието и съдията ще прецени какво струват. Все едно, че господин и госпожа Камюзо никога нищо не са знаели. Има ли нужда да ми го напомняш? каза госпожа Камюзо. Люсиен е виновен, продължи съдията. Но в какво? Мъж, обичан от херцогиня Дюмофриньос, графиня Дюсеризи и Клотилт Дюгранлио, не може да бъде престъпник, отвърна Амели. Сигурно другият е извършил всичко. Но Люсиен не е съучастник, извика Камюзо. Да ти кажа ли? Възрази Амели. Остави абата да се оправя с дипломацията си, на която той е най-достойна украса, Пусни на свобода младия нещастник и си намери други виновни. Как бързо ги разрешаваш! Усмихна се съдията. Жените се провират между законите като птиците, които нищо не може да спрева въздуха. Дипломат или каторжник, абат Ерера ще ти посочи някой, който да те измъкне от това затруднение, продължи Амели. Ти си главата, а аз съм само нощната и шапчица, каза Камюзо на жена си. Хайде тогава, разискванията са приключени, Ела да целунеш твоята Амели, часът е вече един. И госпожа Камюзо отиде да си легне, като остави съпруга си да сложи ред в книжата и в главата си, с оглед на разпитите, на които щеше да подложи на следния ден двамата обвиняеми. Един продукт на съдебната палата. И така, докато затворническите коли отвеждаха Жак Колен и Люсиен в консьержери, съдия-следовател, който бе вече закусил, Пресичаше Париж пеш според простите нрави на парижските магистрати, за да отиде в кабинета си, където вече бяха пристигнали всички материали по процеса. Ето как всички следователи имат по един писар нещо като положил клетва съдебен секретар – човешка разновидност, която продължава да съществува без възнаграждение и без премии. Тя произвежда прекрасни образци, о които мълчанието е естествено и пълно. От как съществуват парламентите до днес в Съдебната палата, не е известен случай на издаване на тайни от писар, изпълняващ и длъжността секретар при следствените дела. Жанти бе продал разписката, дадена от Луиз Дюсавоа на Санблансе, един военен писар бе продал на Чернише в плана за похода в Русия. Всички тези предатели са били горе-долу богати хора. Надеждата да получи служба на писар в съдебната палата и съзнанието за естеството на това занятие са достатъчни, за да превърнат секретаря на съдия, следователя, в щастлив съперник на гроба. Защото, откак химията напредна, и гробовете проговориха. Този служител е своего рода пишеща ръка на следователя. Мнозина разбират, че човек може да бъде главната ос на една машина – но ще се запитат как е възможно той да си остане само проста гайка. И ако гайката е доволна, дали не се страхува от машината? Писарят на Камюзо, 22 годишен младеж на име Кокър, бе дошъл същата сутрин да вземе материалите и бележките на съдията и вече бе приготвил всичко в кабинета му, а Камюзо още се шляеше по кейовете, разглеждаше някои любопитни предмети по магазинчетата и продължаваше да се пита, как да постъпя с хитрец, като той е Жак Колен, ако предположим, че това е той, началникът на обществената безопасност, ще го познае и аз ще трябва да покажа, че си върша работата, макар и само за предполицията. Виждам толкова много пречки, че най-добре би било да осведомя маркизата и херцогинята, като им покажа данните от полицията. Така ще отмъстя и за баща си, на когото Люсиен бе отнел корали. Като разкрия тия толкова големи престъпници, ще докаже и умението си и скоро от Люсиен ще се отрекат всички негови приятели. Хайде, разпитът ще покаже, привлечен от един часовник на Бул. Той влезе при търговеца Антиквар. Вношение – да остана верен на съвестта си и да услужа и на двете знатни дами. Това е връх на ловкоста, мислеше си той. Я, и вие ли сте тук, господин главен прокурор? Каза Камюзо на глас. Медали ли търсите? Това е страст на почти всички правораздавачи, отвърна на смях граф Дюгранвил, заради обратната страна на медала. След като постоя още малко в магазинчето, сякаш го доразглеждаше, той тръгна с камюзо по кея, без съдията да се досети, че това не е случайна среща, а нещо друго. Тази сутрин ще разпитвате господин Дюрюбампре, каза главният прокурор. Горкото момче, симпатичен ми беше. Много улики има срещу него, отвърна Камюзо. Да, видях материалите в полицията. Те обаче се дължат от части на един агент, който не е на служба в полицията, прословутия Корантен, човек, който е станал причина да се отреже главата на по-голям брой невинни, отколкото виновни сте изпратили вие на ешафода. Но този чудак не е в обсега на нашата дейност. Без да искам да влияя на съвестта на следовател като вас, не мога да не ви кажа, че ако успеете да дойдете до убеждението, че Люсиен не е знаел нищо за завещанието на онова, момиче, ще излезе, че не е бил заинтересован от смъртта му, защото е давало страшно много пари. Ние знаем със сигурност, че той е отсъствувал, когато Естер се е отровила, каза Камюзо. Той е изчакал във Фонтенблу минаването на госпожица Дюгранлио и на херцогинят Дюлинункур. О, продължи главният прокурор. Той хранел такива надежди за женитбата си с госпожица Дюгранлио, знам го от самата херцогиня Дюгранлио, че не е възможно да се предполага един толкова умен младеж да провали всичко с някакво безполезно престъпление. Да, допълни към Юзо, особено ако тази Естер му е давала всичко, което е спечелвала. Дервил и Нюсенжан твърдят, че тя е умряла, без да знае за наследството, което от доста време била получила, добави главният прокурор. «Какво смятате тогава?» запита Камюзо. «Защото тук все пак има нещо. Мисля, че има престъпление, извършено от слугите», каза главният прокурор. За жалост, точно в привичките на Жак Колен, защото испанският духовник е сигурно този избягал каторжник, е да вземе 750 хиляди франка от продажбата на рентата с 3 на 100 лихва, подарена от Нюсен Жан, забеляза Камюзо. «Вие ще прецените всичко, драги Камюзо», но бъдете предпазлив. Абат Карлос Ерера е член на дипломатическото тяло, но постът, който заема един посланик, не би могъл да го запази, ако е извършил престъпление. Дали това е Абат Карлос Ерера или не? Ето най-важният въпрос. Господин Дюгранвил поздрави и си тръгна като човек, който не чака отговор. Значи, и той иска Люсиен да бъде спасен. Помисли Камюзо и зави покея Люнет, докато главният прокурор влизаше в съдебната палата през двора Арле. Клопка за каторжници. Като влезе в двора на консиержри, Камюзо отиде при директора на затвора и го отведе далеч от всякакво човешко ухо, посред плочника. Драги господине, направете ми удоволствието да отидете в Ла Форс и да разберете от вашия колега, дали при него не се намират случайно няколко затворници, които да са били в Тулонската каторга от 1810 до 1815 година. Вижте също дали няма такива и при вас. Ще доведем тук затворниците от Ла Форс за няколко дни и вие ще ми кажете дали ще познаят в човека, представящ се за испански духовник, Жак Колен, наричан Тромп Ламор. Добре, господин Камюзо, пристигнал е Биби Люпен. А, дойде ли? Възкликна съдията. Беше в Милион. Съобщихме му, че става въпрос за Тромп Ла Мор. Той се усмихна от удоволствие и чака нарежданията ви. Изпратете ми го. Директорът на затвора представи тогава на следователя молбата на Жак Колен, като описал и тежкото му състояние. И аз имах намерение да го разпитам пръв, отвърна Камюзо. Но не заради здравословното му състояние. Тази сутрин получих докладна записка от директора на Лафорс Е, той е уначага, който твърди, че бил в агония от 24 часа, така добре е спал, че влезли в килията му, без той да чуе лекарят, когато директорът на затвора наредил да повикат. Лекарят дори не му опипал пулса, оставил го да спи. Това доказва, че навярно не само здравето му е било добро, но и съвестта му е била спокойна. Ще повярвам на болестта му, само за да видя каква е играта на моя човек усмихна се господин Камюзо. Всеки ден научавам по нещо от арестуваните и затворниците, забеляза директорът на консиержри. Полицейската префектура е във връзка с консиержри. Ето защо съдебните служители, както и директорът на затвора, могат да отидат там извънредно бързо, понеже познават подземните ходове. Така се обяснява чудновата леснота, с която прокуратурата и председателите на наказателния съд могат да получат известни сведения, още докато трае заседанието. Затова, когато господин Камюзо се изкачи по стълбата, водеща към кабинета му, на площадката намери изтичалия през чакалнята Биби Люпен. Какво усърдие! усмихна се съдията. О! Защото, ако това е той, ще видите едно страшно хоро на двора, стига само да има бивши каторжници. А защо? Тромп Ламор е излапал чурбата и знам, че те са се заклели да свършат с него. Те означаваше каторжниците, чието пари, поверявани от 20 години на Тромп Ламор, бяха изхарчени, както знаем, за Люсиен. «Бихте ли могли да намерите свидетели на последното му арестуване? Дайте ми две призовки за свидетели и ще ви ги доведа още днес». «Кокър», каза съдията, като сваляше ръкавиците си и поставяше бастуна, и шапката си в един нагъл. Попълнете две призовки по данни на господина. Той се погледна в огледалото на камината, на чиято поставка имаше вместо часовник леген и кана с вода. От едната страна. Гарафа с вода и чаша. От другата. Лампа. Съдията позвани. След няколко минути влезе разсилният. Има ли вече хора да чакат за мене? Запита той разсилния, чиято работа се състоеше да приема свидетели, да проверява призовките им, и да ги подрежда според часа на пристигането им. Да, господине, вземете имената на хората и ми ги донесете. Тъй като скъпят времето си, следователите понякога са принудени да водят по няколко следствия едновременно. Това е обяснението за дългото чакане на някои свидетели в помещението, където стоят разсилните и където отекват звънците на следователите. След това, продължи към Юзо, ще ми доведете Абат Карлос Ерера. А, сега за испанец ли се представя? Казаха ми, че се представял за свещеник. О, това е старият номер на колен, господин Камюзо. Възкликна началникът на обществената безопасност. Няма нищо ново, отвърна Камюзо. И подписа две от онези противни призовки, от които всички се боят, дори най-невинните свидетели, когато биват призовани от Темида с заплахата за тежки наказания в случай на неподчинение. Поставеният сам в килия Жак. Колен раздвижва целия свят. По това време, Жак Колен бе вече завършил преди около половин час дълбоките си размисли и бе застанал на бойна нога. Нищо не е в състояние по-добре да обрисува този разбунтуван срещу законите човек от народа, както няколкото реда, които той написа на омазнените листчета. Първото бе написано на установение между него и ази ударение език, жаргон от аргото, цифри, съответствуващи на мисълта му, и смисълът му бе следният: Върви при Херцогиня Диумофринос или при госпожа Дюсеризи, нека едната или другата да види Люсиен, преди да бъде разпитан и да му предаде тук приложеното листче. Също така трябва да се намерят Юроп и пакар, нека тия двама хайдуци да бъдат на мое разположение, готови да играят ролята, която ще им посоча. и при Растиняк и му кажи от името на Оня, когато бе срещнал на бала в операта, да отиде и да даде показания в смисъл, че Абат Карлос Ерера ни най-малко не прилича на Жак Колен, арестуван при госпожа Воке. Същото да се изиска и от доктор Бианшон. И двете жени на Люсиен да действуват в тази насока, на листчето поставено вътре, бе написано на правилен френски язик. Люсиен, нищо не признавай за мене. За теб трябва да си остана Абат Карлос Ерера. Това не е само ще ти послужи за оправдание, потърпи още малко, и ще имаш 7 милиона и наопетнена чест. Тези две листчета бяха залепени от страната на писаното, така че да изглеждат част от същата хартия. И навити с особеното майсторство на каторжници, мечтали да излязат на свобода. Цялото заприлича по форма и съдържание на мръсно топче, голямо колкото восъчните топчета, слагани от пестеливите жени на иглите с чупени уши. Ако аз отида пръв на разпит, спасени сме. Ако отиде малкият, всичко е загубено. Каза си той и зачака. Това бяха мигове на такова напрежение, че лицето на този тъй силен мъж се покри с белезникава пот. Той ставаше прозорлив в областта на престъплението, както Молиер, в областта на драматическото творчество Кювие, -E, в областта на изчезналите растителни видове. Гениалността във всяка област е интуиция. Забележителни творби, стоящи по-ниско от това явление, се дължат на дарование. В това се състои разликата между хората от едната категория, и тези от другата. И престъпността има своите гении. Попадналият в безисходица Жак, Колен намираше допирни точки с честолюбивата госпожа Камюзо и с госпожа Дюсеризи, чиято любов бе възкръснала под удара на ужасната катастрофа, в която потъваше Люсиен. Такова бе върховното усилие на човешкия ум против стоманената ризница на Темида. Като чу скърцването на тежките железни ключалки на вратата, Жан Колен се престори отново на умиращ. В това отношение му помогна опияняващото чувство на радост, причинено от шума на стъпките на надзирателя по коридора. Той не знаеше как ще се промъкне ази ударение до него, но разчиташе да я види по пътя си, особено след обещанието и при аркадата Сен-Жан. Ази ударение действува. След онази щастлива среща, ази ударение бе слязла към площад Греф. Преди 1830 година името Греф имаше значение, което днес е изчезнало. Цялата част на Кея от моста Аркол до моста Луи Филип бе каквато я е създала природата, с изключение на заслания, е кълдърън път, който, впрочем, бе направен като насип. Така че, когато реката прииждаше, можеше да се минава с корабче по край къщите и по наклонените улици, които излизаха на сена. На Кея почти всички долни етажи бяха издигнати с няколко стъпала – когато водата стигнаше до основите на къщите, колите минаваха по отвратителната улица Мортелри, която днес е разрушена напълно, за да се разшири сградата на кметството. Ето защо за мнимата зеленчуко продавачка бе лесно да тика бързо количката си надолу към Кея и да я скрие там, докато истинската, която се черпеше с парите от продадената наведнъж стока в една долнопробна кръчма на улица Мортелри дойде да си я вземе на мястото, където жената, която я бе заела от нея, бе обещала да я остави. По това време довършваха разширението на Кея Пелтие, пътят нататък бе пазен от един инвалид и за поверената на неговите грижи количка нямаше никаква опасност. Веднага след това, ази ударение не е на площада пред кметството, един файтон и каза на кочияша «В тампо и по-бързо! Ще намажеш!» Жена, облечена като ази ударение, можеше да се промъкне, без да предизвика и най-малкото любопитство в просторните хали, където се трупат всички дриплювци на Париж, където гъмжи от хиляди амбулантни търговци и дрънкат 200 продавачки. Двамата арестувани едва бяха свършили записването си в канцеларията на затвора. Ази ударение се преобличаше в някакъв малък, влажен и нисък мецанин над едно отвратително дюкянче, където се продаваха всякакви парчета плата откраднати от шивачи и шивачки. Магазинчето държеше една възрастна госпожица, наричана Ромет, галено от Джеромет. За търговките на облекло и туалетни принадлежности Ромет бе онова, което те пък, от своя страна, бяха за изпадналите в беда жени от доброто общество. Тоест, лихварка със 100% лихва. Здравей, дъще, каза Ази ударение. Трябва да ме издокараш, Нужно е да изглеждам като баронеса от квартал сен- Жермен. И тая работа да стане бързо, добави тя. Защото се пека на истински огън. Знаеш какви рокли ми отиват. Дай тук бурканчето с червило, и ми намери дантели, ама да са чудо. Дай ми и най-лъскавите дрънкулки, изпрати малката да потърси файтон, в нека му каже да спре на задната врата. Да, госпожо, отговори старата мума послушно и услужливо, като слугиня пред господарката си. Ако някой присъствуваше на тази сцена, той щеше лесно да види, че жената, криеща се под името Азиодарение, си е в своя дом. «Предлагат ми диаманти», каза Ромет, докато вчесваше Азиодарение. «Крадени ли са?» – така мисля. «Не, каквато и печалба да имаме, ще трябва да се лишим от тях, детето ми. За известно време трябва да се пазим от любопитните». Сега вече става ясно как Ази ударение се намери в чакалнята на съдебната палата с призовка в ръка, като караше да я опътват по коридорите и стълбите към кабинетите на следователите и питаше за господин Камю за около четвърт час преди неговото пристигане. Поглед в чакалнята на съдебната палата, Ази ударение бе неузнаваема. Подобно на актрисите тя, бе махнала грима на стара жена, бе сложила червило и белило, а на главата – чудна руса перука. Облечена напълно като дама от квартал сен- Жермен, която търси загубеното си кученце, тя изглеждаше на 40 години, защото бе скрила лицето си зад великолепен вуал от черна дантела. Здравостегнатият стегнатият корсет поддържаше готваческия и стан. Без хубави ръкавици и с малко по-големичък турнюр. От нея лъхаше на пудра като от маршалските жени. Както си играеше с една чантичка с златна рамка. Тя раздвояваше вниманието си между стените на палатата, където очевидно влизаше за първи път и каишката на едно хубаво Дог. Тази знатна вдовица бе скоро забелязана от облеченото в черни тоги население на съдебната чакалня. Кралско кученце Англо. Бележка на преводача, освен адвокатите без дела, които метат пода на залата с дългите си тоги и се обръщат към знаменитите си колеги с малките им имена, по примера на знатните вълможи, за да помислят хората, че и те принадлежат към съдийската аристокрация. Тук често се виждат търпеливи млади хора, застанали в обожание пред адвокатите, стърчащи с часове, за едно единствено дело, оставено за най-накрая, което би могло да мине по-рано, ако адвокатите на първите дела пожелаят да изчакат. Интересно би било да се нарисува картината на различията, съществуващи между всички тези хора в черни тоги, които се разхождат в огромната зала по трима понякога по четирима, чието разговори са като бръмчене в тази, така сполучливо наречена чакалня. Защото ходенето изхъбява адвокатите също така, както и прекаленото говорене. Такава картина обаче ще намери място за проучване, посветено на парижките адвокати. Ази ударение разчиташе на шляещите се в палатата, тя се смееше в себе си на някои шеги, които бе дочула и най-после успя да привлече вниманието на масол. Млад стъжант – заед повече с четене на газет «Де Трибюно», отколкото с клиентелата си. Той предложи за смяна услугите си на тази тъй приятно парфюмирана и тъй богато облечена жена. Ази ударение обясни Стъничък, глезен глас на любезния господин, че е дошла по призовка на един следовател, господин Камюзио. А, за делото Рюбан Пре. Делото си имаше вече име. О, тя не е за мене, а за камериерката, едно момиче на име Йороп, което стоя при мен едно денонощие и избяга, като видя, че портиерът ми носи тази обгербвана хартия. После, като всички застаряващи жени, чийто живот преминава в бъбрене край огъня, тя се разприказва, подтиквана от масол, отвори разни скоби, разказа колко е била нещастна с първия си мъж, един от тримата директори на касата на ополченската армия. Тя се допита до младия адвокат, дали трябва да заведе дело срещу зеци граф Дюгро Нарп, с когото дъщеря и живеела много зле. И дали законът ти дава право да разполага с имуществото му. Въпреки усилията си Масол, не можеше да разбере на кого е дадена призовката, на господарката или на прислужницата. В първия момент той се бе задоволил с един поглед върху този съдебен документ, чието бланки са много добре известни на всички, защото за по-голяма бързина са отпечатани така че наследователските писари остава само да попълнят празните места с името, адреса на свидетеля, часа, когато той трябва да се яви и така нататък. Ази ударение караше адвоката да й дава обяснение за съдебната палата, която тя познаваше по-добре от него. Накрая го запита в колко часа идва господин Камюсо. Обикновено следователите започват разпитите си към 10 часа. Сега е 10 без четвърт, каза тя като погледна едно красиво часовниче, истински шедьовър на златарското изкуство, което накара Масол да помисли. Гледай къде се завира богатството. Масол желая да си създаде връзки. Ази ударение бе вече стигнала до мрачната зала, чието прозорци гледат към консиержри и където стоят съдебните расилни. Като видя през прозореца входното гише, тя възкликна. Какви са тези високи стени? Това е консиержри. А, това е значи, консьержри, където нашата нещастна кралица. О, много бих искала да видя килията й. Невъзможно, госпожо баронесо, отвърна адвокатът, с когото богатата вдовица вървеше под ръка. Необходими са разрешителни, които се получават много трудно. Чувала съм, че Луи 18-то римско бил направил собственоръчно и то на латински, надписът в килията на Мария Антуанета, продължи тя. Точно така, госпожо баронесо. Бих искала да знае латински, за да разбера какво е писано, каза тя. Мислите ли, че господин Камюзо може да ми даде такова разрешително? Това не зависи от него. Но той може да ви заведе. Ами разпитите? Запита тя. О, отвърна Масол. последствените могат да почакат. Вярно, това са подследствени. Забеляза наивно ази ударение. Но аз познавам господин Дюгранвил, вашия главен прокурор. Това възклицание има вълшебно въздействие върху разсилните и върху адвоката. Я yeah. познавате, значи, господин главния прокурор, каза Масол, като възнамеряваше да запита за името и адреса на клиентката, която съдбата му пращаше. Често го вижда му приятеля му господин Дюсеризи. Госпожа Дюсеризи ми е роднина от страна на Рункьорл. Но ако госпожата желая да влезе в консьержери, тя намеси се един разсилен. Да. Yeah отвърна Масол. И расилните пуснаха адвоката и баронесата, които скоро се намериха в малка стражница, за където води стълбата от Сурисиер, място, преизвестно на Азиодарение, Дарение, която, както видяхме вече, образува между Сурисиер и шесто съдебно отделение, нещо като наблюдателен пост, откъдето всички са задължени да минат. И аз запитайте господата, дошъл ли е господин Камюзо? Каза тя, Вглеждайки се в стражарите, които играеха на карти. Да, госпожо, той се качи преди малко в сурисиер. Сурисиер, очуди се тя. Какво е то? Ах, защо съм толкова глупава, че не отида направо при граф Дюгранвил? Сега вече няма време. Господине, заведете ме при господин Камюзо да поговоря с него, преди да е започнал работа. О, госпожо, имате много време да говорите с него отвърна Масол. Като му предадат картичката ви, той ще ви спести неудобството да чакате останалите свидетели. В палатата се отнасят с уважение към жени като вас. Вие имате визитни картички. За какво послужиха Масол и Кингс Долг? В този момент Ази и адвокатът се намираха точно пред прозореца на стражницата, откъдето стражата може да наблюдава кой влиза и кой излиза. Възпитани в уважение към защитниците на вдовиците и децата, освен това запознати с привилегиите на адвокатското облекло, жандармите разрешиха на една баронеса, придружавана от нейния адвокат, да остане за малко там. Ази ударение караше младия адвокат да й разправя страхотните работи, които един млад адвокат може да каже във връзка с входното гише. Тя не повярва, че на осъдените на смърт правят последния туалет за трешетките, които й показваха, но и старшината го потвърди. Как бих искала да видя това? Възкликна тя. Тя остана там да кокетира с старшията на стражата, и с адвоката до появата от към гишето на Жак Колен, който се появи поддържан от двама жандарми. Пред него вървеше расилният на господин Камюзо. А, ето свещеника на затвора, който сигурно отива да подготви някой нещастник. Не, не, госпожо баронесо, отвърна стражарят. Това е един подследствен. Той отива на разпит. А в какво го обвиняват? Намесен е в онова дело с отравенето. Ах, много бих искала да го видя. Вие не можете да останете повече, Забеляза старшията. Той е изолиран и сега ще мине от тук. Ето, госпожо, тази врата към стълбата. Благодаря, господин офицер, каза баронесата, запъти се към вратата, за да се спусне по стълбата, но веднага извика. Но къде попаднах? Този вик стигна до ушите на Жак Колен, когато тя по този начин искаше да подготви за срещата им. Старшията се завтече след госпожа баронесата, улови я през кръста и я понесе като перце при петима жандарми, наскочили като един човек. Защото в това помещение нямат вяра на нищо. Това бе произвол, но той бе необходим. Дори и адвокатът произнесе два пъти с ужас. Госпожо, госпожо, толкова се страхуваше да не се изложи. Почти припадналият абат, Карлос Ерера седна на един стол в стражницата. Горкият човек, каза баронесата. Виновен ли е? Макар и изречени на ухото на младия адвокат, тези думи бяха чути от всички, защото в това отвратително помещение цареше мъртва тишина. Понякога отделни привилегировани личности получават разрешение да гледат прочути престъпници, докато ги превеждат през тази стражница или през коридорите, така че натовареният с довеждането на абат Карлос Ерера Расилен и стража не направиха никаква забележка. Впрочем, благодарение на усърдието на старшията, който бе сграбчил баронесата, за да попречи на всякаква връзка между поставения в отделна килия затворник и външни лица. Между тях имаше доста успокояващо разстояние. «Хайде!» – каза Жак Колен и се помъчи да стане. В този миг малкото топче падна от ръката му, а мястото, където се спря, бе забелязано от баронесата, чието воали позволяваше да гледа свободно във всички посоки. Влажното и омазнено топче не се бе търколило, защото и тези дребни – наглед незначителни неща бяха пресметнати от Жак Колен с оглед на пълния му успех. Когато затворникът бе отведен нагоре по стълбата, Ази ударение изпусна съвсем естествено чантичката си и че я вдигна. Навеждайки се обаче, тя взе и топчето, защото цветът му еднакъв, с цвета на пръха или на кълта по пода. Пречеше то да бъде забелязано. Ах, каза тя, сърцето ми се сви. Той умира. Или се прави, че умира възрази старшията. Господине, каза Ази ударение на адвоката, заведете ме бързо при господин Камюзо. Аз идвам по същото дело и той може би ще бъде доволен, ако ме види, преди да разпита този нещастен абат. Адвокатът и баронесата напуснаха стражницата с омазнените и осъждени стени. Но щом стигнаха горе на стълбата, Ази ударение извика. Ами кученцето ми! Ох, господине, горкото ми кученце. И тя се спусна като луда към чакалнята, като питаше всички за кучето си. При търговската галерия се втурна по една стълба и извика. Ето го. Тази стълба води към двора Рле, където изигралата, вече комедията си Ази ударение се вмъкна в един от файтоните, чакащи на Кея Дезаорфевр, и изчезна с нареждането да намери Юроп, чието истинско име не беше известно още нито на полицията, нито на Темида. Азиударение в най-приятелски отношения с херцогинята. Улица Ньов Сен Марк, извика тя на кочияша. Азиударение можеше да разчита на безусловната дискретност на една търговка на туалетни принадлежности, наречена госпожа Норисон, известна още под името госпожа Дюсент-Естев, която и заемаше не само индивидуалността си, но и дюкянчето си където именно Нюсен Жан се бе пазарил за намирането на Естер. Там Ази ударение бе у дома си, защото бе наела стая в жилището на госпожа Норисон. Тя плати на кочияша и като поздрави госпожа Норисон, по начин тя да разбере, че няма време да размени с нея и две думи, качи се в стаята си далеч вече от всякакво шпиониране, ази ударение започна да развива листчетата така грижливо, както учените разгъват старинните папироси. Като прочете нарежданията, тя щете за необходимо да препише на лист за писмаредовете, отнасящи се до Люсиен. После слезе при госпожа Норисон, с която се поразговори, докато една от малките прислужнички в дюкянчето доведе Файтон от булевард Деза Италиен. Ази ударение взе още и адресите на херцогиня Дюмофриньос и на госпожа Дюсеризи, известни на госпожа Норисон от връзките и с камериерките им. Входене насам натам там и за разни подробности отидоха повече от два часа. Херцогиня Дюмофриньос, която живееше в горната част на квартал Сен-Жермен, накара госпожа Дюсент Естев да я чака цял час, макар че прислужницата й, след като почука, Пъхна под вратата на Будуара картичката на госпожа Дюсент Естев, на която Азио Дарение бе написала: Дошла по неотложна работа във връзка с Люсиен. Още от пръв поглед по лицето на госпожа Дюмофринес, Азио Дарение разбра колко не бе посещението й. Ето защо тя се извини, че е нарушила почивката на госпожа Херцогинята заради опасността, в която се намира Люсиен. Коя сте вие?, запита херцогинята оглеждайки безцеремонно от главата до петите ази ударение, която в съдебната палата можеше да бъде взета за баронеса от някакъв си масол, но тук, по килимите на малкия салон в двореца Кадинян, бе като петно от машинно масло по бяла сатенена рокля. Търговка на дамски принадлежности съм, госпожо Херцогиньо. В подобни обстоятелства хората се обръщат към жени, Чието занаят изисква пълно умение да се пази тайна. Никога никого не съм издала и Бог знае колко знатни дами са ми поверявали диамантите си, като са ми искали фалшиви накити, съвсем като истинските. Вие имате и друго име, нали? Усмихна се херцогинята, защото си спомни нещо при този отговор. Да, госпожо Херцогиню, при важни обстоятелства съм госпожа Дюсент Естев, в търговията обаче се наричам госпожа Норисон. Добре, Добре, прекъсна е херцогинята, променяйки тона си. А аз мога да направя големи услуги, продължи Азио ударение, защото ние познаваме тайните на мъже и жени. До сега съм работила с господин Дюмарсе, когато госпожа херцогинята. Стига! Стига! извика херцогинята. Да говорим за Люсиен. Ако госпожа херцогинята желая да го спаси, би трябвало да не губи време в обличане. Впрочем, госпожа херцогинята не може да бъде по-красива, отколкото е сега. Да ви изяде човек, толкова сте хубава, вярвайте на старата жена. И още, госпожо, не карайте хората ви да впрягат колата ви, ами се качете с мен в Айтона. Да отидем при госпожа Дюсеризи, ако искате да предотвратите беди, по-големи от смъртта на този ангел. Да вървим, тръгвам с вас, каза херцогинята след кратко колебание. Като сме двете, ще вдъхнем смелост на Леонтин. Красива скръп. Въпреки истински пъклената енергия на тази каторжническа Дорин, два часа вече биеше, когато тя и херцогиня Дюмофриньос влязоха при госпожа Дюсеризи, която живееше на улица Шосе Дантен. Там обаче, благодарение на херцогинята, не загубиха нито миг. Веднага ги въведоха при нея. Завариха е легнала на един диван в миниатюрна хижичка сред градината, ухаеща на най-редки цветя. Тук сме добре, каза Азиодарение, като се оглеждаше. Няма да могат да ни подслушват. Ах, скъпа моя. Умирам, кажи ми, Диан, какво направи. Извика графинята, която скочи като сърне, сграбчи херцогинята за раменете и се разплака. Хайде, Леонтин, има случаи, при които жени като нас не трябва да плачат, а да действуват, каза херцогинята и накара графинята да седне с нея на канапето. Азиодарение разгледа графинята с поглед присъщ на старите хитруши, който те плъзгат по душата на жената с бързината на хирургически скалпел, отварящ рана. Съучастницата на Жак Колен разпозна следите на едно извънредно рядко чувство у светските жени – истинската мъка. Мъката, която оставя неизлечими, следи по сърцето и лицето. Никакво кокетство в облеклото. На графинята по това време и тежаха 45 годинки и смачканият и муселинов пенюар показваше, че нито е сложила корсет – нито е положила грижи за бюста си. За с черни кръгове очи, посърналите бузи свидетелствуваха за горчиви сълзи. Пенюарът и бе без колан. Бродериите на фустата и на нощницата й бяха измачкани. Събраните под дънтелената шапчица коси, по които не бе минал гребен от 24 часа, представляваха късичка и тънка плитка и жалки кичури на къдрена коса. Леонтин бе забравила да сложи изкуствените си плитки. Вие обичате за първи път в живота си. Каза и ази ударение дълбокомислено. Леонтин се сепна, като я забеляза. Коя е тази, мила Диан? Запита тя херцогиня Дюмов Кой друг искаш да ти доведа освен жена, предана на Люсиен и готова да работи за нас? Една типична парижанка. Ази ударение бе отгатнала истината. Госпожа Дюсеризи, която минаваше за една от най-лекомислените жени на света, бе останала вярна на маркиз Деглюмон цели 10 години. След заминаването на маркиза за колониите, тя се влюби безумно в Люсиен и го откъсна от херцогиня Дюмофриньос, без да знае, както впрочем и цял Париж, за любовта на Люсиен Каместер. Във висшето общество, една известна на всички привързаност на врежда на доброто, име на жената повече, отколкото 10 тайни любовни приключения. Още повече, ако тази привързаност се повтори и с друг мъж. И все пак, тъй като никой не държеше сметка за поведението на госпожа Дюсеризи, писателят не би могъл да даде гаранции за нейната двойно накърнена добродетел. Тя бе руса, средна на ръст, запазена, както се запазват блондинките, Тоест, изглеждаше едва 30 годишна. Бе тъпичка, но не слаба, Бяла, с пепеляво коси. Краката, ръцете и тялото й бяха аристократично изящни. Бе остроумна като всички от рода Рункюрол и следователно толкова зла с жените, колкото бе добра с мъжете. Голямото й богатство, високото обществено положение на мъжа й и на брати Маркиз Дюрункюрол я бяха винаги предпазвали от огорчения, с каквито всяка друга жена би била преситена. Тя имаше и едно голямо качество. Бе откровена в разпуснатостта си, и открито признаваше преклонението си пред нравите от времето на регентството. И ето, че като видя Люсиен, тази 42 годишна жена, за която до тогава мъжете бяха приятно забавление, на което, странно нещо, тя бе отдавала голямо внимание, а любовта бе за нея само приемане на жертви за по-лесното овладяване на мъжете, тази жена се бе почувствала обзета от любов подобна на любовта на барон Дюнюсен Жан Каместер. И както и го каза и ази ударение, тогава тя бе обикнала за първи път в живота си. Такива пренасения в младостта се срещат у парижанките, узнатните дами по-често, отколкото човек може да си представи, и стават причина за необяснимото падение на някои добродетелни жени, точно когато стигат до 40 годишната си възраст. Херцогиня Дюмо бе единствената довереница на тази страхотна и всеобемаща страст – чието наслади от юношеските преживявания на първата любов до безкрайните безумства на сладострастието, владяваха Леонгин и я правеха ненаситна. Както е известно, истинската любов е безмилостна. Откритието, че съществува и една естер, бе последвано от онези гневни разриви, при които женската ярост стига до убийство. После настъпи периодът на компромисите, на които истинското чувство се отдава с толкова голяма радост. Ето защо от един месец насам графинята бе готова да даде 10 години от живота си стига, само да може да вижда Люсиен една седмица. Тя стигна най-сетне до там, че прие съперничеството на Естер. А точно тогава, когато избликна нейната нежност, се разнесе като тръба на страшния съд новината за арестуването на любимия й. Графинята едва не умря, сам мъжът ти, страхувайки се от разкритията на бълнуванията й, беше до леглото й от 24 часа тя живееше като с нож в сърцето. В треската си тя казваше на мъжа си, освободи Люсиен и аз ще живея само за теб. Ази в ролята на Дунавския селянин, герой от едноименната басня на Лафонтен, бележка на преводача, няма какво да въртите очи като умираща коза, както казва и госпожа Херцогинята, извика ужасната Ази ударение, разтърсвайки графинята за ръката. Ако искате да го спасите, няма и минутка за губене. Той е невинен, кълна се в костите на майка ми. О, да, нали? Възкликна графинята и погледна благо отвратителното женище. Само, че продължи ази ударение. Ако господин Камюзо го разпита лошо, с две изречения може да го направи виновен. А ако имате власт да ви се отворят вратите на консиержри и да поговорите с него, тръгвайте веднага и му предайте това листче. Гарантирам ви, че утре той ще бъде на свобода и измъкнете го от затвора, защото вие го изпратихте там. Аз ли? Да, вие. Вие, светските жени. Дори и когато притежавате милиони, все сте без стотинка. Когато си позволявах разкоша да се любя с младежи, джобовете им бяха пълни с злато. Забавляваше ме тяхната радост. Толкова е приятно да си любовница и майка. А вие оставяте мъжете, които обичате, да пукнат от глад без да ви е грижа за положението им. Виж, Естер не говореше много, тя погуби душата и тялото си, но даде милиона, който искаха от нея. И това му създаде положението, в което е. Горкото момиче, така значи е постъпила. Обичам я, каза Леонтин. О, сега вече. Отвърна Ази ударение следена ирония. Тя беше много красива, но сега, ангелчето ми, ти си още по-красива и женитбата на Люсиен Скутилт е развалена, така че нищо не може да ги събере, каза тихичко херцогинята на Леонтин. Въздействието от това разсъждение и преценка върху графинята бе такова, че страданието и секна. Тя поглади с ръце челото си, лицето си и се подмлади. Хайде, миличка, пораздвижи се и бързичко, каза ази ударение, която видя как тя се преобрази и отгадна причината. Преди всичко трябва да се попречи на господин Камюзо да разпита Люсиен, забеляза госпожа му Фриньос. Можеш да му напишеш два реда, които ще изпратим в съдебната палата с твоя камериер, Леонтин, тогава да идем в къщи, каза госпожа Дю Серизи. А ето какво ставаше в палатата, докато покровителките на Люсиен се подчиняваха на нарежданията, написани от Жак Колен.